С отумните, що? Керито им е на топ, а не всъщност това Криперек ще им е керито най-вероятно и то дето на мид, дето е буксово. Много ме радва как ваш хисторито им е. Има единия пич има две победи, 9 загуби, другите имат другия до него, има една победа. Да. Тие нямат виктори скоро, бе. А, тая вида е баднем, не? Да, бе. А, actually, я да им видим. Или играл е Ноктурн, играл е Ноктурн, долу. А Ноктурн... Да, сними. Мисля, аз предлагам Кейн, защото Кейн просто боли много. Цялото за мен. Пича мина през тени, кът ме гангне, мен ме боли. Ясно, Кейн гнар. Да, и за ботлен после мога банните Тристана Лукс. Може ма те ще банват. Кой банва гнар? Аз банвам гнар, защото гнар е най-опнатия топ лейнър. Ма той дори няма може да играе гнар. А, кашлюк, кашлюк, Фьора, кашлюк, кашлюк. Какво Фьора бе, бате бе? Извинявам, Фьора. Да. Нека приемем чупле. Аха, всички топ лейнъри. Ой, мали. Actually, Дариус. Искате ли да цъкам Дариус? Не, не искам да за първи път да играеш някой герой. Не, не, не съм first time, имам точка. Second time, second time. Аре да играеш някой, не може да играеш, то не играеш сет, например. Ма скучно ми е, бе, бати. Какво е това? Дата за сет си доста добър, Саше. Оф, хуваеш хосет. Но не съм доволен. Добре. Колко можеш да играеш Дариус? И колко ще гинкват на топ, колко ще умираш? И колко... Мога ги правя 2 в 5. Добре, аре играй си Дариус, ама ако загубим, да не се опакаш. И предишни клашове съм заебавал, тъй че. Два на финал. Помниш ли одия с Джулка, бате, дето го тролнах аз партион, бап. О, да. Попи, бате, бях. Дето, по едно време Марио трябваше да му пиква героя, обаче той искаше да играе някой друг, обаче му пикна пантона и пак беше някакво 10-0-20. Да, what's fuck, man. Какво? Кай, Каджоин, Фидинг, Баран, какво става? Нищо. Добре. На някой му е бъгнал нета. Не, вероятно. На Марио, който стримва в YouTube. Кашлюк. Кой иска да му фърст пикна? Фърст пик и мастър. Добре. Фонче, тук имаш всички герои, да знаеш. Окей. Тъй, че просто плана е, че на теб ще фърст пикнат мастъра. Да знаете като цяло, да, че не цъкам джунгла. Да, не е проб джунглера, обаче беше... Колко на джунглера? Не, смисъл, не, джунглера. Е, ако искате, може Марио да отиде джунгъл или... Не, пича играе саппорт. Главната му линия е саппорт. И при това и Юми. Добре, добре, да ти играе джунгъл, просто играе мастер. А, да, между другото, забравих да ти кажа, Ванката е изключителен хейтър на Юми. Да. Еми, аз скоро цъкам Юми. И много. Кво няма такив просявка и не скиш? Да, леджит. Аз буквално докато я цъкам, просто чопна семпи и готова. Баре, аре, Джини Суен, какво ти искаш? Не, Суен няма да докосна. Добре, Джини Сена. Поможе. Ама айди да баниш, айди. Гнар ли? Да, Гнар, ако да, можеш. Няма да играя по смърт. Ай! Бани го, Гнар. Е, ни си мали. Мега кринч, байда. Не съм first pick. А бате Марио ни от кога не сме? Имам чуш, че бате с Марио играем само като сме на клашове. Майче, да. Legitimate, ли? Аз ви обединявам в един отбор. Позабравяне сме така. Не пожелая. Не, actually, аз съм... Славите оценките, бате. И гледаш как actually Кейн, като е бил на 9 и имал страх от тъмното. Бат, сега знаеш, какво ще има фърст пика? Айде се обзаложиме. Бат, държи, че е Тристана. То ние пикваме, а не, чакай, той пиква, аз пиквам. Ще пикате ли ахто? А? Той сега може да пикне мастер. Сега ще видим. Чогаш? Богат? Имаш ли програм? Да, чакай. Ще се смей, явно не. Ако искате, може да ми яри. Първо, те да знам.
Не, вземи мастера. Чакай, можеш да локваш. Аз се локвам сега, взема мастера. Да, вземи мастери и след това Фончо вземе Ахари. Но про. Окей, окей. Фончо вземи Ахари и проше трейдвата. Ахари, Ари, атка. Да. Спокойно. Същите педераски игре. Значи Марио, ти ще ми пикаш да пето. Кой иска да трона? Кой иска да трона енеми чогата? Айде не. Аре бе, бате, вей топ лежи. Айде пак е добър с чогата. Ами леко ли трябва танкове и така, нали? Чен. Ама. Какъв ще ме, предната игра беше, ти си мазен съпорт също на нас, не трябва някой танк дейт да бие също демиш и данкири. Ама това аз бият, брат. На какъв език ти обясна, че точно... Може да играеш Йорик, позволявам ти да играеш Йорик. Ама не е с Йорик, той ме заебава. Идеята на шене, че мога да цъкам Ривен. Аре, давай Ривен. Моля те, давай Ривен. Не. Не го предизвиквай, моля. Това ли? Ми, кое е друго? Не знам, ти кажи. Цялото това ми е. Те ми са избрали педераски герои, давай тая. Цъкай това. Момчета, аз имам един гениален план. Трябва банем порт и джунгъл. Ама ти наистина пикна... Не, не си, нали? Не, още не съм пикнал Ривен, не. Искай да цъкам Уконг. О, стига с тея рано гира, какво Уконг? Не, брат, има мастер и левел 5 на Уконг. Искаш да заиграя Калиста? Ще трябва да бана някоя АДЦ. Мисли се, защо да си мога да бъде. Бани просто някакъв... Знаеш какво банам Леона на момента? Да, ще е добър. Сега трябва да бана някакъв джунгъл, ако искате. Или пак спорт. Да, пак спорт. А можеш да жанил да играт, кой знае. Леле, маля, те баннаха Йорик. Ноктчън да баннем? Може да. What the fuck, що баннаха Йорик? What the fuck, man? Що думите? What the fuck, man? Айде, тоя джунгър им няма да знае какво да прикаца. Айде. Искате ли воли печка? First time воли печка. Моля те, нещо сериозно. Да, айде, стига. Това е кола, не ще сега. Това не можем да свършим на първо място. Защото сега ще стоим за сай си бат. Е, би вече не мога цъкам Шен. Какво стана? Точно. Май ще трябва да играеш сети. Чакай, че за малко да локин воли печка, бат. И ми стана лошо. Чогат каунтър? Мордекайзър, ти си. Капа. Искаш ли, бат? Искаш ли? Верно, най-педерастия ги бях взема лига. Аре, опикни ми джин. Забравам сърцето това. Чакай също с Марио, ейче. Бате, за какво ви говорих? Може да кажа, е супер бъснат. А, Марио, не знаеш, че ще им кирите или иначе, ти ще си едно. Ах, добре, и кой да ти пикна? Аз знам на кой трябва да дам Марито? На мен. На Марио. Слушай сега на Марио. Ейч, Марио. Чакай, първо Марио ще ми даде джин и после трябва. Джин. О, бате, аз забравих, че си в момента сме на стрим. Аз отдавам забравих, че в момента сме. Слушайте сега, Марио. Приемай. И сега вече ще ги да видя. Давай, поедужи на фон. А, всичките сме с скидо. Аз забивам флит футворк, или? Не и този флекс просто. О май гаш, лайк, еа! Ох, кринч. Дай ми леджен. Марио, я прати стрима да го видим, бе. Давай, я дай да гледам. Ще заспаваш ти малко. Аз... Забрех, бате, аз се връщам от цел до сега съм бачка, братле. И заобщо не ми говори. Ти се спи. Добре, извинявай. Не ме няма гъж без. Омага, специален стрим за един приятел, на който му е скучно. What the fuck, така ти си гръжка, брат? Точно така. What the fuck, man? Леле, мале. Бате, чух, чогът каунтерс, мога да кажа, локин! Е, веднага. О, макарони. Не, аз и без това съм добър чогат. Добър мод. Значи, о, макарони. Аз е едно. О май гад, толкова кринж за този стрим. Марио, пикът това е над нормалния, тогава спирам. Леле, мале, че ти вилра, много съм известен. Много си известен. Много. Аз съм един от тия хора, само е скирам. Еха. Марио, какво е тази дир? Аз съм идиотия вилъри. Ще бъде ли лесно?
То ще бъде много досадно. Особено ултимейта му. Да. Някакъв ти пише, аз съм фен, бате, отговори. Някакъв, да. Някакъв. Аз съм фен. Я дай да видим. Някакъв рандъм тук, ме. Не го познавам това. Бате. Хайде ще му кажем браво, и аз на теб съм ти фен. Да се почувства специален. Който ми субскрайбне към моя канал и аз се абонирам за неговия. Съб за съб. Лайк. Да. Съб, лайк, върна. Искате ли съб? Казах си чая, мате. Казах си чая. Сега е. Вижте отбори от бормото за иди като икване. Моля. Ще попадна стрима на Марио, бе, бате. Ще му попадна. Марио? Чакай, не сме казали думата с на. Или думата с си. А? И аз не ще да знам. Не, ми не трябва да я казвам. Ще бъдам, Марио. А, добре. Коя дума не тя казваме? Нигър ли? Моля. Да, дай да тестваме алгоритъм на Юсеф, айде малко така. Спок на Марио, гледа тук 4 души и нищо няма да стане. Репорта да се плиз. Да, лимит 10. Репорта да се плиз. Мютол, бай да бе. Плясуре. Плясуре? Аре, цитим вече изгрифил преди играта. Арб гейминг. Аре, цитим ме педерас. Аре, цитим ме... Да. Аз ще свира концерт. Аре, пусти една кука да ги отбавам. Това е за всички фенки. Аз съм също фен. Да, бе, Муджи. Изнасям концерт, бате. Изнасям концерт за фенове. Ванко ми написа нещата в чата. Да. Чакай да ти спрошваме за мнологи. Неща ти е написано. Да им покаже колко готин. Ама ни защо чакаме тук, не ме страхало. Или защото може да ни скочи те така. Оп, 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 оп. Кой ще го направи по тази глупа? Оп, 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 гей! Не съм ли баба Ванка или как? Нещо май ще ви става лошо. Май не си да съм мазна баба Ванка. Нещо май ще флашнаха, бай, давай. Нищо на мен не ми трябва флаш, флаш е за свободци. Този флашна и този флашна. Флаш е за нубове. Бой! Ола, това каза, бай, виж, Фончо, виж. Вълнички. Вълнички, Фончо, вълнички. А ти знаеш срещу кой си? Шогат. А. Или като цял Балха. Балха ли? Или един много неприличен Балха. Балха! Прилича на... What the fuck, man? Какъв то трол? What the fuck, man? Това защо трова? На много наяден кръж. What the fuck, man? Той даже сега си иска би пошенката. Окей? Окей, man? Нали не знаеш така на Кринг Бат? Не знаеш така на Кринг Бат? Кога ти играем също парти на Бобо? Ела бе, ела бе, ела бе, ела се бие ме! Едно пред... Атка е! Атка на едно в едно пред блока, бе! Аре зад блок. Пред блок ще ни гледат кой си. Нека ни гледат бе, бате. Новото шоу на къци. Мочи каш. Бате, гледай. Гледай го къв е пуси. Пуси аут това е, бате. Абе. Ела ви кът мъж, бе, ей. Пишле, ме. Но ми харесва за явно за кринч представа, на. А, той е лево опна. Репорт бан. Гледай, не съм го очаквал. Май ще бъде. Не, бате, проблема е, че... Сте. Той е това кринч. И мислях кинан. Е, сега ще го убиш. Сигурно. Не, той просто имаше един левел над мен. Той е на фул хилт, най. Сега, подробно. Как е фул хилт? А, да, бате, той като яде от фарма се хилва, нали? Ем тъп. И да. Ми тъп. Виж, вече знаеш. Ела бе. Мишка. Не идвай, подкуласме. Подкуласме, батко. Уважи кулат. Ела, да се бием, бе, Мишка. Сашето иска да е по-точен. Защото тончето. Саш такъв.
О, Сашто, само крив не е, мате! Е, много способен. То добре, че хвали. By the way, Сашто е най-точният българин в цяла Европа. Браво на Сашто, ще може да спира да говоря за себе си от трето лице. Някакъв ран да мога, не е. Тука... Те... Ела бе, мишка. Къде го тук съм. Старфин Тулюзник. Нега! Малко напред да да кажем, че пееш, а всъщност не казваш тази дума. Нега! Сега е, ще бан стрима на Марио. Да, бе. А просто му отня Алекс, няма ти бан стрима от това. Ау, шит. Ей, Кирито ни умря. Сега какво ще правим? Какво ни умря? От фейкър умря. Топ честа не е, ако Зерми бие под коса с миньоните си, той ще взима ли так, бро? Би трябва. Оооо, мале! Чай, как ще работи като той... Не спи за ого, ако той взима линч. Ако не запечели, само я спечелят. Бате, чакай, че аз такъв ще го изям. Какво? Те никога не запечели. И сега ще спечелят, викаш. Бате, тия легит, ако ни бият, сме омега слаби. Ми... Ти ще кажеш? На бот няма да ни бият. Ей да, те на бот няма да ни бият. Послед се ще ни бият на бот. Да, се здраво стане 10-0. И сега някакво умираме на тебе. Да, някакво супер тегалото умирате. Не, спокой, сега ще дойде оф и ще почнем да ревем, защо оф ние гинкаме къде ни дъмера. И какво е след от тяната ситуация? Фоджи е виновен. Точно. Не, той не е виновен, ако ни гинкна един път, ама ако ни гинкна три пъти, тогава е виновен. Добре, ще сложих там цвете. Китка ли сложи там, бата? Китка. Май правят дракон, спойл. Май. Ама няма как да го правят там. Или пък, що пък не може да го пресам. Знаеш кой ще сложи едно от цвете дракона? Отим да видя. Не го прави, чакай аз. Не го прави. Окей. Я вие го направите, бе. Да, да, е са. Почнахме. Няма го правим. И дваната са живи от другият бор. Але, изяде това товар, защото. Нека изяде трети, by the way. Тома някакво прави пълкова, добре. Не, не, в смисъл, пич е тъп, защото има ония айтъм, който ти бие... Не сещаш? Е, има ето това и не се усеща, че ми бие пат дейнич. Ясно ми, да, те обрънеш. И аз просто го абюзвам. Аз много ми харесва тоя чемпион. И сега той трябва да се бахне. Иначе... Бака. Оп, дошъл ми. Бака. Аз освен да дойда, ама вие сте си ги натиснали. А, мастер, може да направиш дракон, може да направиш дракон. Еми, ще опитам, ама ме е страх да не дойде... О. Ако имаш контролър, тогава почва да го правиш, ако нямаш виждан там и не знаеш да го тема виждан, тогава не го прави. Ми не знам. Араш, холдър и кона. И сигурно за това. Да хитна? От 20 милиарда минимум на мен. Що, ти искаш да ме хитна ли? Не, просто ми имам кома в тебе да хитна. Какво ми интересува? The jokes on you! Just a moment. Това защото това беше на Шако май. Да. Мале какъв съм умен! Мале! Омега Брин! Айнштейн. Окей. Айнштейн е твърде малко. Джунгът са прави ред бъв, аз ще ходя за Дрейк. Айде. Откъде не че прави? Не знам дали ще може да ти е помня. Само фарми. Знаеш кой? Айде да направим Дрейк. Глед. Не, знам, не тук ги биеме, бате, защото най-малкото покури. Правим го, няма коса. Няма ли, бате? Браво. Чекай, не искам да спомня това. Имам 674 XP от 680 до 6. Моля на Омни Вампа да си върши работата и ме хилва. Нали, ако може. Не може. А, може бе. Хилва. Аз помани никой.
Азерт просто се изпари от линия. Да не правят хит. Але, този колко ме дразни. What the fuck, man? Съмнявам се. Аз ще хова гуарна, дай се пак. О, мага, миньот. Никой не го видя това? Еми... Видях го. Не си го видял, това не се е случило всъщност. Може да знае, че Лов може да дойде. Аз се бием с тях! Аз давай, бърз вкусното! Той е пушка лени без. Той изрева, аз съм нормално, защото не дея педераска игра. Има ли арт в храста, ако знае? Няма. Знаеш кога са рекол? И без аз ми пуш, не? Той няма и... А, няма арт! Няма, доколко знам. Има. Ма нека има, аз така си сега спечелих Wave Control-а. Да. Защото най-малкото, че го стресна. И сега поне мога да се хилна и да мога да се бия с него наново. Защото сега лоб... Забавен. Чай аз да отида да ларна, бе. Ще такива неща сега ще нещо не прави напоследък. Чакай, какво ста? Wait, what? Бати, ти е възкат. Бъде бе аутъл таква под кола без тик, виж ти. Не почва. What the fuck, man? Лаби рейнджа, какво е това? Какво е това? Ами аз искаш мога да дойда за Азира, но не знам какво ще направи. Депресията ще ме удари тежко. Азир най-но... Не, но е в момента. Чо чо гад бате, ако няма умет, пито. Must spirits wander everywhere. Давай. Няма какво. Нямаш какво направ. Това ти скапания чогат просто ме налкъпва и ми взима половината хил. Добре, да някакво направиш колко да умираме, виждаш. Тече. Ще прав се просто да челам под кола. Виж колата е много добър, приятел. Вие ги вмисли. Те... Само трябва да я пазиш малко. Къв си тъп! Това го отгузяваме. Добре. Едно за едно. Фончо, можеш ли ме мегангаш, бате? Не идвай. Не мисля, че може да ме. Флашна ли това, Азир? Прайте офа, ме. Ти не говоря. Добре, хора. Не го правим. Ми не знам какво правим, какво направим, ама... Не го би. Окей, то е тука... Той проще не цене един ултимейт и не видим какво направим. Нашите стънове са... Оф, е умрял ли от нен ли от кламай, давай? Просто това най-вероятно може и този заред да не стане и вечно на там. Как това чугът е толкова сбързва? What the fuck, man? Той откъде има зоната? Аз кодо не знам дали ще мога да го направим. Чугата ли? Да. Ми бата е по-добра от ситуацията, в която съм в момента, тъй че. Ми остави го малко да те пушне, защото... Той е към енгейджа в момента, споко! Олаф отиде някъде на... Нише мога да те мобила. Е, нали казахме да стоиш под кола? Саше, ма бати, знаеш да седа под кола, обясни ми, имам лейв! Добре, стой малко по-назад, остави го този фарм и не е нужно да вземаш всичкия фарм. Ти изба лейва, бе, братле, как да ти го обясна? Тогава съм консултира с твоя джангъл. Не знам кога друго да къде. Spirits follow wherever I go. Аз ще питам, че по запаза колата. Уф, тъп. Оф, е тука... Всяка игра му да бъдат там нещата. Мате, защо е толкова голям? Оф, е там някъде. Нали? Там ли е? Маля толкова, който досаден е... Азир явно е вече като хаймер да не мога сте, не. Death isn't a cycle, just a moment.
А what the fuck, man? Добре, окей. Okay. Стой под кола, ще ходя за Дрейк. Ара, направим Дрейк, т.е. Дрейк е. Да, да. Мисля, охо, те колко има да взем за... А, тук, тук ще сложиха Лард. А, еми, май няма. Прави, прави го. Не го е почнал, добре. И ако Азир не е един от най-големите пуси чемпиони, аз съм... Ами, телепорт, телепорт! Да, къде, нямам къде. Не, аз не мога се... Бягай, че... Чогата е тук. Просто бягай, няма за... Азир ме игнайтна. Ще взимат ли Дрейка, да? Ето, как да го купя съм да видиш, а? Той е тук! Той е тук! Той е тук! Да! Слага тук! И ме атаква докън съм до кула! Какво е това? Еми, Алекс, пушай през това време, ако искаш. А, какво е това? Какво мисля, че правя? Главата ме боли от тоя. Какъв е тоя чемпион? Какво е това? Аре да спрям айтъм най-после. Пец... Колко труда миш? 58% труда миш. Набили... Как си набили труда ми? Не знам. Това ми е набил 58% труда меч от целия дамеж, дит ми е набил. What the fuck, man? Това защо е с 300 км в час се движи? Защо това се движи с 300 км в час? Тот пак, за ми явно ще трябва просто заромвам, как са ботлин. Може да си играе да бани. Ако искаш мога да дойда ти... Да се опитам да ти помогна, ми дела. Няма смисъл, съм няма, че ще бъдем това. Въобще някакво. Я не ги ударя, ако искаш. Бате, аз го бия с едно очи, ще погаза, бате, виж. Гледай. What the fuck, man? Добре, колко вече му дадам. Много се е финал, аз идвам да яма. Не, какво ще? Трябва да почне целият отбор, за да бъдем. Забре. Но няма да мога да го бия двама. Има брамбове, той в момента е наобиваем. Има брамбовес. Няма какво да направим, бе, момчето. Да се опитаме? Може. Ще ви, че изяде един от вас. Или пак къде? Да, what the fuck, man. Това ако го убиете, който го убие, знаете ли колко много ще се нахрани? Арео? Убили го? Да. Найс, бро. Word. Бате, мога да не се... Добре. Бате, моля ви... Ма не, те готова, че за това... То са Алекс от детската ли? Не е този Алекс. Не, бате, просто ми писна да играя топ лейн. Писна ми да трябва съм скапания танк. Дет нищо не прави. Чогат, Азирска трябва. Как Азира ни е бутнал толкова много, бе? Ми е так спит. Ми аз комина отстрани. Цът малко. Ето просто ще ни избута и ще избягне през 20 хили сини. Добре, аре аз го ръшкам. Чакай. Варио, май ще помагам за това Азир. Нищо сме заветили. Ще ми направи хилта с две копчета. Окей, аз спим. Ръшко. Чогата е тука, чогата. Фак ми. Чогата, бием го, бием го. Не, то нищо му направиха. Е, бием го, бием го, бием го. Чакай. Кво му бием? Бот лейна идва, ако си села. Сайленс, бас. Само да ме сайленс. Бате, искам просто Азира да ми влезе в рейнджа на лута. Много ли искам? Файн, не лута. Какъв мега странен файт. Не, в тимфайт ги биеме, защото ние имаме по-хубав тимфайт от тях. Ех, то хубаво, само Азир да ни поква от половината мап. Нямаме две кули между другото, само да са, да знаете. Ала, това е верно. Пушкни, някакво да направим. Има ти хералд, тече. Ето го съм. Но се опитам да ваншот на Изрил, ако отиде малко по-напред. Ей, какво?
Еми, поне някакъв... Това няма да се накаже. Да, това ме хитна някак, това някак си ме хитна. Каква та рандъм кула тука? Когато си в цирка? То не е когато си в цирка, когато енемито просто има антихил. Моята да убия тези антихил. Когато енемито има антихил, си купуваш повече хил. То маняк. Ако има повече хил, тъпче. Да, ако имах мангизите. Отиват за Дрейк. Да ходят. Виждеш Дрейк, а не, нищо. Това за Soul ли е? Това ме интересува. А, не. Не. Е, ако не е за Soul, значи супер. Щом не е за Soul, много ти пука. Оушен, Дрейк, голяма работа. Само ще взема тук едни кръгове. Докато нямаш нещо. Не, няма, спокойно. Това е този, защо има толкова много скапан момент, бит. Това защо е християнско. Защо е толкова дебел, що ще се върши? Той е хуй фул танк, чу гад бат. На него дейм би бил мати. Не, тия са ако ни дайм на тази ще изолирам Азира. Ако чарно Азир ще го убием, нали? Не! Браво. Перфектният момент. Да оттъпите. И интернета в нас. Бля! Супер, ами ние ни убихме. Азир, видях, шот получи. То бос как ще бъде? Ще правим на боса, а? Не иде. Не знам какво мога да направим. Не, но спомням. Нека трябва. Не можехме да убием. Не можехме, защото не сме го били, значи не сме били. То вие не го файтвахте, вие просто дете. Напротив! О, дайте, дайте. Ее! Сена, ако... Не, лута няма стигна. Лута, но съм е душ. Тъпичко. Някой го спре да бакне. Добре. Той вече беше... Направим един барон и занадваш. Няма шоти. Томът. Трай ги дробаме един по един, освен човек. Човек не може да го бъде. Тим заезрила на пот. Не, то от всичките други посялцват зад чугата, аз нямам шар. Че, това е actually winnable. Това е actually winnable. Гледаш колко е умен, нали? Смисъл, той просто си върви сам на линия. Не им скачай. По-слаб са от тях. И аз съм по-слаб от тях. Гледайте, те са от готините. Те гледат някакви прогайц и слагат вардове зад барона. Но аз. Гигантски чугат просто. Сега ще падеш бот или не? Ами то няма много избър. Добре, чакай. Добре. Чугат. Ето го чугат. Бати смота. Ти го хвана си. Ама да чекам. Да, глей го. Няма смотра. Майко ми е толкова гигантски ужас. Бърна погнем отпреди. Ти Саши в началото на играта въшка ли му викаш? Но именно бата е въшка, вече не е въшка. Вече не е царя на въшките. Какъв цар бе бата, той е император. Йо ми ти хилта бе. Ти не тези бе. Искам си хилта обратно. Леле, толкова искам си и аз моя обратно. Айде се едно бием един мини барон. Даже по-голям от барон е. Майче да. Ни герундайо, момчета, ни герундайо, аз предлагам. Че, оф, по те ще бюдам след това. Е, това е много малко не е бюдам.
Тихи, то много малко пъ... О, не, влизе! О, не, бате! Ти идваш от мене! Бате, виж го, бе, той просто дойде, бе, той нищо мога да прави! Моля ви, дайте ми кил! Давам ти, виждам на чогата, бате! Да, ма той си има... Дай на чогата! Умри, бе! Атка! Как ти е да умре, бе? То... Как не е мъртъв, ако мога там? Мастър е, дай, тичи. Е, какво ни ще бъде? Не, вече ме и какво. Тичи, тичи. Това е брат. Едно за три лорд. Саш, че умрат. Саш... Защо? Саш, че умрат. Защото ми... Дрейк? Искате ли? Аз леко съм на едно HP. Те леко сега ще дойдат, леко нищо няма да правиш. Няма да виждам преди 5 минути. Няма да виждам, правиш. Не преди 5 минути няха да виждам. Дай, мастер! Давай. Сега тя го смайтнеш перфектно, бата. Не, не. Тук съм. Сложил съм кинтрона, но имаш че не мога. Ако имаш смайт, начал. Вау! Еми! Ааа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 а Депресия. Буквално. Също най-аутистичният тим губин, байде. Кой ме стъна от тях? Аз не може да си използвам смайта. Няма как да не може да си използвам смайта. Или аз, защото съм ти пуснал кюто. Моя би това. Това в момента съм погласен да игра всяка дегалини, освен топ, защото ми е писнал от някакви танкове. В момента даже и на джунглер съм съгласен, бате. Разбираш колко е жалка ситуацията. Защо да се спася на джунглер? Ааа, тук я... Ах, ех, това нещо! Да, Марио, бе. Върпле, той яде сигурно по 900 кръв взима с... Той ти бие труда и ми чета хапа и че... Дома няма кръв за сметна, за чаленджа. Еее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 ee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 
Случи ти се нещо? От някакво рандъм лецелете едно-едно и навихваме на тичка. Ай, само не обвинявай ботлината, защото ботлината най-малко на фини. Не, просто... Обвинявай топа, защото топа искаше да играе нещо друго, обаче... Еми, явно трябва да играем на най-шибаните черпи на планетата, че да имаме шанс за печерно. Не, просто бате не искам да игра топ лейн, защото ми писна това. Не, виж им тима, като цяло. Не, виж, по-късно не обвинявам. Чере, може да си направим експеримент? Някой от вас може да отиде топ лейн, следващата игра, някой. Да, то пък не е, ако загубим. Давай, ще боряме пак за някакви щитни. Питам, някой може да отиде на топ лейна вместо мене, просто да си направим експеримент. И без това няма как да стане по-добре. Къде, я виж си чогат. Май пак нещо ще кемпи в топ. Ооо, как сме, красавец? Чувай, ме да, 5000 ден. Ооо, майко, този обича да попадам. Аз не, аз ще убия Олафа. А, моля, какво? Как ти излезе из тази заредка? Не. Марио, мърът с маняка. Чета, обяснете ми това как ми излезе от измерението. Искам обяснения. И аз това се чуя как се излезе от измерението. Нали ще е лут? О, дева, не да го правя стопово. Така ли? Аз това не бъдам. Това хакера репорт. Репорт бамба, ти хак. О, бате, отиде ни бот кулата, by the way. Какво е интересно? Не, само ни тази същата е кула. О, не. Тя беше пазена с години, десетилетия, векове. Не, не само кажа част. Мария, най-фин от нашия отбор. Не, обръщаме ги. Малко по малко го обръщаме. Защото 100% го правят. Ай вим. О, този бие сте мен. Дата. Я някой да чекне барон, би лайк. Защо всички от... всички сте на бот? Защото така трябва. Те правят барон. Кой е това? Това е легит. Виж, че не правят барон, бе. Опа, идвай тука, куче. Идвай тука, куче. Жалко, че спорта го взе.
Тоа е чао, чао, чао. Довиждане. Чао. Агиведерч. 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 Кој е кио? Казвам чао. Довиждане. Добро казвам чао. Отивам да гледам. Не, чакай, аз го взех всъщност, аз го взех, защото аз имам ред, бъл. Фокс, фокс. Ничета, сената мога да ни кери. Това е такъв. Бъркал си. Бъркал си. А, да. Напротив, ти не мога да кери. Сега ще ви кере, по-точно. Ще ги полкват и цял от половината мап. Да, се яко полкват ги от половината мап, бата. Вижте на топ. Днес, брат, днес, брат, някакво. Дома 5000... А, ама разиграва се, чувак. А, какво става педерас, а? Докато цял човек им направи, брат. Да, не обвиняй Сашто, моля. Не обвиняй Сашто, просто не, не, просто е... Само не и този ультимейт не е зрел. И той искал да чекне дали прави бан. Барон май прави, що? Събърдил по барона. Чога ще го изяде? Не, чога ще го изяде. Охо, бас якото, злато. Изи мангин. О, чогата е тука. Чогата е тука. Само на мен ли ми се видя как просто го ултна и това беше... Това беше за една секунда. Хванам за една секунда. Баланст чемпион, билек. Да, мисля, че чога, че е бала... О, отият за соло. Аре, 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 няма да го направим. Имаме време, имаме време. Те нямат хора. Според мен няма да го направим, ама окей. Като цяло, той е соло, не знам за какво съм... Kinda useless, смисъл сам хилт. На, само хилт. Кажи го на чогата. 2,5 мисин хилт всек 5 секунди, а, шико. А, Ами, нямаше да бъдам. Не, те двигоха към нас, няма смисъл. Май ще бутна, мале! Аз бутнах хула на топа, ще отпущах лейва, вижте какъв съм добър. Леле, мале, някой да си гледал по-гайцкото. Еееее, вижте момчета, 50 гол. Леле, мале, Алекс, колко си готин. Аз само 5000 гол, само. Само 5000 гол, пак. О май гад, о май гад. Това за нашата фирма, това е гора. Нашата фирма, нашата фирма. Добре, най-добрата фирма, най-добрата фирма, нашата е. Извинявам съм, че чогът не е ли още 18. Айде, айде, момчета, искате ли да попснем? Тия до чопата, а не чопата. Искате ли зера, защото има баунти и Марио като вземе? И мога да кери, бате. В коремчето и за храна. И не може да мога. Как ще бъде тоя чогат, другите са ми набяла нокнати. Ама чогат просто... Той човекът просто седи отпред и троите са зад него. Имам план, момчета имам един план. Обаче трябва да се лакат барна. Мисля, ще заключа чогат в моето измерение. Той ще заключа чогат за целия файт в моето измерение. Не, този човекът. Само да се бакне за лайфа. Може да да направя това. Достатъй няма ли да те изтрия някой за помощ? Не, защото аз просто ще флашкам, ще съм фейкър. Ама, Тони, няма да ги обвинем за това, ако не. Той ми нас тъгъм. А, това е то, как толкова... То е Наруто, бе. Мале, пресистам. Съм толкова момент ми. А, защото има Force of Nature. Force of Nature. Ясно. Абе, може да му успешно бе, бе? Не. Дома някакъв има повече хилт от кота. Ааа, това е. Все едно бил, той е папа, той е дебел. Добре. Добре, може би една вейна, че ще е добро. Ами да, бате, аз питам обаче. Не, actually, в момента сцената ни е единствено, когато мога да го убие, защото чогата ходи фул мега. Ах, това е. Ах, този. Айде, Марио, джиджи. Чакайте, чакайте, ако ни ръщат, заключвам чогат в измерението и просто искам да изтребите енемите има докато аз съм там, окей? Okay? Още не съм убил зера. Измерението ми трябва 7 секунди и му крада половината статове. Ще му джипса половината хел. Хайде ако да ги убият... този! А, фак, бе, той яде доста. Е, само да не го убием преди да го убиеш. Да, преди да го вземеш. Къде, ни отиди хилм за всички. Арео хилм. Ай, уау хилм. Добре. Умирането е на максимум. Защо е жив? Саши! Пак защо се върс? Не, то по-чето. Мастър и ръшка и мастър. Имам му на тона, колко, майко. Мастър и ръшка.
Давай, бой. Не, бе, маста е ръчник, бе. Ме се самоубияли. Да, не трябваше да се самоубием така. Накрая, но той е се тая. Ей, виж, няма джук и някой да ни. Не, бе, не, бе, джук е... Да. Аз ти казвам, моля ви някой друг да бъде танка, защото това не е моята работа. Low client, by the way. Лига, лончър, работи. Чакай, а. Опа, 15 грув толка на мачка. Лига, загубих 15. Мъкве, мъкве. Кстатия. Чогат е бъснат. Не знам. Бе, знаеш какво, може ли някой друг да отиде топ лейн? Моля. Който иде. Просто да не съм аз. Ти какво ще играеш? Мога да играя всичко, бат. Всичко насякъде мога да играя. Ако съм Мичи ги пречу пасионе. Ако съм Адекери ще цъкам Дрейвън и проще мятам брадви като идиот. Ако съм Сапор ще цъкам Зайра и ще ги оставям на едно място. Ако съм Джунгъл ще хода Кейн и ще дразна цялата карта. Не, ти просто ще гинтваш ако си Кейн, защото няма да знаеш силата си. Не. Да. Добре, ако съм Джунгъл мога да цъкам всякакви неща, аз знам много джунглери, бат. Кой ще правим? Мога да цъкам хекъри. Ако аз отида топ, мегатролът ще бъде. Да. Защото аз мога да играя само сет. И то дори не мога да го играя, мога да играя Фиора и това е. А Саша, ти що не цъкаш на топ? Добре, защо не отидеш Фиора тогава? Да. Да. Или сет. Да играя Фиора. Бате, защото не ми се играе танк. Защото ти пита да съм скапания танк, бате. Разбираш ли? Защото танка е просто бе. Цъкам ми често скара ми цъка просто Йоне. Писна ми да игра танкове. Аз мога хода Йоне топ в танката. Защото миналите 1-2-3 клаша си ми викаш не бачи тронеш. What the fuck? Не съм му казал. Не съм му казал. Това точно не съм му казал. Айде, коса карате, айде давайте си там роди. Защото някакво бате. Първи ни клаш дет цъкахме. Цъках Йоне. Нямах една игра, дето съм си загубил линията. Банаха ми го на финала, бате. И аз нямам нито една игра, дето съм си загубил линията, от както сме играли, клаш. Имаш една точка. Добре, айди тук са карата и ни тече времето и не решаваме кой да бъде. Аз какво ще играя? Аз ще бъда топ лина? Не бе, аз съм топ, ама ще играя Йоне. Добре, играй Йоне сега. Благодаря. Значи, банвец с нейте. Риведерчи Дариус, защото Дариус е педерас. Джин махаме. Не, или Джин, или Самир. Аз ще ли ябах нете Камил, ябах нете Камил. Защото Камил е по-голям педерас. Дариус. Сайлас бате ще го пръсна, акшуали. Акшуали. Значи Камил, Самир. Кой ме мидлен? Аз бачи играя Кейтлин. Мидлейнър обаче. А че, actually, кое е най-доброто, което мога да направя в момента? Пето място? Мид. Май. Сега ще така. В момента се бием за... Кое ме мидлейнър момента... обаче? За пето място. Което няма да е скинчета, но ще имаме Blessings, а Blessings е хубаво нещо. Колко Blessings ще ни даде? Аз може съм Orange. Orange, аз съм тъп. Sorry, о, Orange се е вали. Orange Jessens... Пари като го спечем това, отиваме и тук, нали? Да. Да, сега ще го спечем. А, ти не. Така, банаме Камил, Самира. Марио, ти кой искаш да банам? Аз се чудя дали да сменя Ахри. Ако искаш не играе, и без това сега. Добре, чакай. Да погледна отново какво играт тия маняци. Ох. Главно те играят пак някакви танкове. Ми добре, значи Катерина няма да е. Акали? Акали да баваме? Не, Акали да играе. Добре, Джонга, какво ще банем? Играят много пайк. Айде да банем просто пайк като спорт, защото има един дето има 118 000 точки, той дето е мейна спорт. Томаняк Зет не може да играе. Или пък Пантеон, защото има 55 игри на Пантеон. Пайк. Ами и сега ще банем също Пантеон.
Ние че пак. Топ клаш банове. Я няма да правя. Добре. Просто бия някакви скриншоти така. Бате, чакай, че видях един мим, дето просто е супер стара, ба супер яка. Вижте си безименния, просто има зависи дали ще умрат от майка. О май гаааааад! Едно и става за банам. Камил Самира Пайк Сайлас. Я решит с камил. Да кажем. Не бе, бани... Знаеш какво? Аре да ми направиш работата елементарна и да баниш и Камил и Сайлас. А Дариус? Къде го стай? Дариус, то не е играл Дариус. Дариус. Еми, Дариус има 60к точки, мисля, че. Да. Нямаше лапфак, нямаше дух. Аз го видях с 25 000 точки. Пък ако е Дариус, бата, аз прочит по сялата. Ей, мера. Е, бе, слани бана хахри, окей. Да, е бълхно. Аре, ще бана и сяло, колкото намаря да не мъгам. Шорт, before horses, dishes, before bitches, cutting grass, before getting ass. О, не, само не кърси. О, нооо! Ау, нюу! Да, бе. Леки рейп, и такъв. Ако искаш, аз мога да отида друга, ако ще играш айца. Айце... Мири, ако искаш, играй някой друг джангър. Ами, не си ще пробвам покажа. Някой да иска да му фърст пикна? Не. Добре, значи пикна АДЦ. Кейтлин ще играе. Добре. Ирвините са ми това. А, забравихме Самира да банем. Е, нали Алекс искаш да банем Селас от първите? Няма значение това да Самира какво ще прави. Кейтли е по-гнусен. Да. Айде, охо! Какво? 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 Защо каза охо? Що ще бъде лесно. Гнар. Гнар книгата. Гнар, гняда! Къст, фак! Добре, това е къстато, бате, бе! Айло! Знаеш какво, чакай, да, дай ли му, ние също научил съм. Рео, Суин, Тарик. Няма игра танк! Йоми! Йоми! Така не игра танк! Ох, си играй тогава! Айде. Десна на сетя. Така, Йоми, фак! Трябваше да вземеш кубито, бе! Знаеш какво? Йоуи, бате! First time и лауи, не мога да е толкова. А, не, чакай, не. Това е базикъл се, спокъв. Виж някой кънтър на Гнар, който мога да цъкаш. Ако беше играл, не мога. Тия маняци, какво ще ни стънват вечно, не? Добре, по-добре научил си колко да мога. Як... Гнар... Каунтърс, окей. Че, сега ще видя Гнар Каунтърс. Лед чек. Ние ще да банем джунгъл или мид? Мид баннахме Сайлас вече. Ама мид... Ама банни някой друг да банем мид или джунгъл. Чартата ще има е! Момчета, познайте! Тига се кръщава е! Чакай! Чакай. Играта ми каза, че най-добрият му каунтър е Луконг. Познайте какво ще игра. Мундо или кой да баннеш, не знам. Що Мундо? Няма смисъл да бъдам. Ще е досаден. Да. Хубаво ще го банаш. Къде са не някой да банаш? Ако искате, нещо друго. А, бик? О, аз съм да бана един пантеон. Не ме интересува дали ще бъде спорт или джунгл или топ или мид. Последно нямате нещо друго, да искате да бана. Пантеон, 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 пантеон.
Майна, какво игра? Демон, защо играта ме тролва? Защо играта ме тролва? Да бана ли Пантеон? Ами окей. Окей. Point and click, стан кой... Чакай Пантеон ли? Пантеон? Не дали искате, защото трябва да банаме за джунгъл и за мит. Ей, ако искаш го бани, да, защото са го цъкали, не знам. Сега гледа си има Дариус. Ма няма как. Няма, няма. Дава да няма. Не, забрахме Кейн да бане. Не, слушай. Ако идва да те генква, просто си пускаш обратно ето и готово бан. Или ордваш. Не. Алекс в момента изпада в депресия, като си спомня... депресия. Като си спомня игрите срещу Кейн, просто. Когато види Кейн с едно, идват отново да го тормозят просто. Знаеш, че не можеш да дошли, няма измъкване, трябва да го търпи просто. Аз кой ще да играя Кайли, чакай. Fear the assassin with no mask. Къде ми е ножа? Къде ми е ножа? Къде ми е бесилката? Даже що бе, не си ли доволен? То са леко от детската ли? Кухня, нож, ще ни край на проблемите. Мастър го взе. Да, Райс, къв тоа? Да, той имаше някакъв дет играй Райс, нали така? Дай да видим. Ами... Да, 33% win rate. Колко? Хиди и цял. Момчета, викате линейка, болници, това ще спада в ментал брейкдаун. Брейкдаун. Деба, не мога да репорта Кейтлин, демет. Служи си стена или ти го беше върнал? Три макледът, не мога повярвам. Аз го върнах и беше лори. Това, юрис он дуджа. Става ли Акали? О ма га. Акали Райс, акали, окей. Акали Райс. Защото влизаш в смоките, не мотиваш. Акали Флит Футворк слагам. Ами, иначе ще сме два Флит Футворк. Хайде бързо. Марио, давай 10 секунди, 9. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Айде сега да има Кейт Бейбисит Бата и Сашито ще изпадне в Ментал Брейкдаун. Да. И ще репортнем топа. Не мога ме репортне, защото ти си ме избрал от сега. Депресията просто ще е нереална. Дай видим сега. Ляля мале, не и тези флексове, гледай тук, гледай ко става. Гнар танкчи. Кейн. Гнар. Гадат. Кейн. Значи не бе. Кантар на Гнар. А ние имаме 0 танк. 0. Зеро. Зеро. Да, точно така. Въобще интересна игра. Айди поне тази да спечелим. Айди. Айди. Пресели си тази да загубим. Ще плача. О, хвата преси. Просто ще има. Ако трябва да спечелим, на кое място отиваме? На пето. Ама трябва да спечелим и още една. Не, трябва да спечелим две, отиваме пето, което ще ни даде RNGS. А на осмо просто ще ни даде. Трябва да спечелим две за пето. Да, две за пето. Ако загубим тая, ще се бием за седмо. От 8. Хайде да се борим за последно място. Ера. Това ще е най-трудната битка момчета. Ще се борим с зъби и ногти за 8 място. А на 8 място какво дава? Нищо? Не, май да, не, ще снима. Нещо със сигурно на 100. Дава ти банър. Дава иконка и това е. Дава ти иконка. Да, иконка. Момчета, а сега го предсказвам. Предсказвам го, бате. От това, което ще ми спадне от капсулата,
едно иконката ще бъде на Супер Галакси Игнар, ако загубим тоя матч и дори да го спечелим. На мен ще бе спаден скина на Игнар. Да, на те... Не, някак се спадне. А, не, всъщност ще ми се падне скина на Чогар. Не, на който, ако му се падне тая Йошин Чогар, бати. Аре, вече е този танк, вече нещата трябва да са по-добре. Вече съм с най-близки. Какво? Какъв бил да ходя на Кали? Рифтмейкър. Да. Ако ти взема антихил, ходи такова. Рифтмейкър, викам. Не, ако те вземат антихил, ходи... онова... Она брадвата, как се кажеш? Найт Харвестър. Найт Харвестър? Да, също. Какво викаш, ако бюдат антихил? Идно брадва, бе, брат. Идно брадва. Ясно, всичко си казахме. Момче, сега гледате ли как Йонето ще бъде? Йон е Hard Carry, 1v5, Insane Pentakill, бе. Да. Гледаш? Или гледаш как ще бъде 0-8. Професор Акали просто, перфектния... Да, с една ръка бате 5 такива и всичките. О май гад, сезон е nice, insane, wombo, combo, broken build, в кавички ряд, messed up. О май гад, мимаво. Няма да мисля фарма. О, също не мисля фарма, също не трова. Ех това, Саши. Ех това, Саши. Само парчкоп. Опер! О, Сашто, мистър Кю! Слапер! Епор, бан ми! Мистър Кю! Бе, имаше някой май рейс, беше 40 лева. Да. И рейс с една автоатака, виж комбо. Айди да се гръм! Айди да се гръм! Айди, бориш! Мерво казвам, айди, бери, тогава измисъл. Брокерес! Брокерес, че е пя да кажа така краята, бе, стъп, what the fuck, мен! Broken Est? Това е някакъв много друго не. Broken Est, motherfucking... О, не! Той ходи Омега Гнар, той искаше ми набие Шамар. What the fuck, man? О, о! Мис! You missed, нига! Нига! Че е забавно, ако... О, you missed again, нига! Ще викам... Ще му викам нига, докато не се прави. Где ще я бате? Insane, Йоне, Ломбо, Комбо, Хит, Кю! Не, нужно да къщиш винаги, by the way. Мъкни, бе, това е част от играта на Йоне. Не, това не е част от играта, а въобще играта. Пак някак да те намаля, защото в момента трябва да парме. Куча. Insane Ranga Wombo Combo. Сашо се връща, защото ще умре. Сашо умираш, че му викали. Сашо. Сашо. О май гад, фейкър, what am I? Не си някакво Insane Odehard Stuck Pentakill. Pentakill, така как работи. О не, о не. О май гад, Insane Odehard. What the fuck, мен. Още нямам вампиризъм, бате. Това е, защото още нямам вампиризъм. Няма сокч. Ли си наред, искаш да ме гангнеш ли това? Искаш да го бием? Еми, ако искаш мога да гангна, ама... Окей. Аре, да го накажеме. Да го накажеме, че е педерас и гнае гнаре. Той джун, за къв се загинкна, къв и... Коса. Педерас. Бум, хедшот. А, виж го Кейна! Чакай, Кейна авка ли, или? Не, бе. А, той е ларна. Кейна, бейби, си това бот, доказано. Давай! First Blood! Да! Кейн, маха ми от линията по-по. Идвам. Че ще се опитам да го нокъпна? Не, няма нищо. Нокъпна ти го! Флашна, окей, флашна. Флашна, лорд. Сашко, OG, Insane, флашбейт. Ма, само тумите, аз се наврях в кола. Поне флашна, това е добра. Mario, Insane, Troll, what was that, the streamer? Да мълчиш, ей! Да мълчиш. Що ме ни боля си, бе кефа, бате? Не. Така. Е,
мале, ще скочиш. Добре, може би ако не бях взел този излишен търд шот, щях да го убия, но... Не порвам. Но, известния стример, реши да тролвам. Сами нокнати на бяло, това си. Какво си нокнати на бяло? Fortnite мимчета, че не ги разбираш. The Fortnite, the best game ever made. I love this game with every fiber of my being. It's like the best. I'm gonna for my Maria. Ah no! Chicken cat! No one's. What insane fuck! Репион е! Какво репион е, бе? Репион е! Е. Нищо не си видял, бат. Проблема е, че той имаше онуи изстрелващото се умение. Де ти мята една канара? Де ти мята една канара, бат? Кейн ще се разкарали от ботинята? Не. Той нищо не направи. I get a bag full of trouble and nothing but time. Ти го спанеш описа, и ти ли призваш сената? Майче да. Аги summoning the wall. Кейн! Аре престани ме, педара, само на боте! Виж го! Виж го! Виж го! 4, by the way. На бот! 4.26 фарм. Мига педала! Дито пич имам повече фарм от мен, ще се радвам. Много дейвам от това. Мачки, смървчи. Смървчи това. Така ли си смърв? Смървчи. Видите сега как ни кемпят и не сме умерли. Оу е, пушкаме и ние. Ли мотаме ще яко дрябваме. Оу е, Кейн пак е тук. Оу е. Кейн? Виж го! Когато той човека... Боже мой! Той човека поема фармиси такова на сериозно. Фармиси орбове на сериозно. Ма друг левел, разбираш. Той вдига левел. Той вдига левел. Извън твой аспекта. Благодаря ти, играч, че ти най-сетне ми позволи да имам лайфстил. Това е много добре за мен. Rise my flash, ама нещо направи там, не знам. What the fuck, man? Okay, balance. Това не беше. Balance, by the way! Тига, как умираш на топ дрените гинкват? Аре, млъкни ме, бате, ме гнае, това е рейн. Аре, престани. Ма как да ти обясна, бате? Казах ти преди самия матч. Не искам да играя. Престани си едната гинкваше, мале, мале. Преди самия клаш. Питах те преди самия клаш, може да играя нещо друго, освен топ. Не си ме питал. Нима, аре да отворим чрез. Аре. Еле, мале. Кейн дойде на мид, освен бот. Невъзможно. Феноменално представление. О май гад, дамидж! Добре, че той не знае да фриди на уейв. Кейн, естествено. Нещо ново. Фермастън? Who's that man? Пистаме, Кейн само бейбиситва бот. Той не мърда от бот. Ние на мен ми писна, аз съм Том, бате. Добре дошъл в клуба. Какъв клуб? Той ме бейбиситва на бот, аз не мога да мръдна. Добре, добре, аз съм топ. Няма какво да направя. Един клаш. Няма какво да правим. Той само стои на бот, за да си гледа дракона, дали някой го бие или не. Ние някак да вземем дракона. Добре, аре джунгъл тогава да отиде хера от дела, знам. Ако той Кейн не спира да бъде на бот, за да става асасин. Не мислиш, че мога да направя, обаче, ако искате мога да дойда да помогна за Кейн. Бата, виж как вземи, аз ти ще му бия. The fuck, man. I love what I do. My enemies won't. Рекова ми идвам. Защото сега си балансира играта. Много добро балансиране на тази игра. Много добро това. Феноменално представление от Радвис. Правете още комикси.
И песен, какво е. Да, да, да. Батли, извиняй, ама пича не яде демидж. Той такива неща не знае. Ами, виж сега, има лек, как да кажа, левел диференс. Все мъничка, от 3 левел. Лекчък. Добре, бате, как да ви обясна? Искам на друга линия. Моля ви се. Не би се обясня. Ти можеш да направиш дракон дах. Да, брат. Само не излизай там, където има дракон дах. Ух, ти не отивай. А, Кен е тук, трябва ми помощ. Ами то Кен, не, Спок, той не знае, че го правиш. А той са паникиоса, вече. Виж го, цигани на батък, как харасва! Виж, още не знае, че го правиш. Вай, ако можеш да го пиш, ние ще го разявам. Флаш, Кен, какво стана, е? Флашвам, нямаше смисъл да флаш. Добре. Виж го колко е слаб. Той е мега бавнена. Аз съм тук, между това. Нищо не мога да направим, дори сме двама. Ами аз леко ванш, защото съм не знам на тебе. Не лад спак, ам, аз и лъки. Не лъки, не лъки, няма защо, между. Не имаш някакъв шанс, брат, също. Няма защо, между. Марио пусне едно от тото, ще отчиваш. Оу е. Оу е, Fortnite. Тото лото. Тото лото. И камта, и. Отивам... Защо умираш, значи Кейн е наблизо. Отивам на Twitter на Fortnite и там... А, Кейн е тука! Кейн е тука! Защо трябва да се бъде? Абе, бе, аз идвам, вече ме изнерва, че ще бъде само при вас. Бате, той джунгла няма ли? Няма джунгла, той е мазен педал. Бате да панара, бате. Той е от... Аз идвам. Тя ги оставете малко на виръшна, тя ги оставете малко на виръшна. Добре. Ще контрираме генковете на Кейн. Той е тука. Той е тук, тук са. А, те ме знаят. 0-10 Power Spike, това е. Просто трябва да хитна 0-10. Давайте, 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 давайте. Power Spike е пускай. Този ви го отковах. Ти толкова бърз, бе, майка ти, дебела нещастна. Да те издасили в някаква кофа, ти издасили, бате. Оля. Бате... Бре, бре, бягай, бягай, бягай. Теки, обиди се. Сори, сори. Да. Sorry, I'm sorry for being okay, she worked. No word. Нарове, бате. Танкове след танкове, бате. То само това се знае. Той не е толкова силен, той е... Никой не е силен от техния отбор, просто къса трябва. Нара не е силен! Нара въобще не е силен. Въпросът е... Никой не говори, бе, Нара. Танк. Ма никой не говори за него. Ами аз си съм най-феднат от техния отбор. Той е най-феднат от техния отбор. Искаш ли пак да дойде за гнави? Ама трябва да го направим на... Не, няма да го направим двамата, казвам ви. Няма да го направим. Го. Аз го направих сам. Не трябва помощ. Кейн пак нищо така трябва. Вай, ти е помощ. Чот виж, бате, той ме слова. Добре, гледай, той стана такова звяр, то няма какво да стане. В смисъл... Звяр, той няма още... Ама аз съм 6-ти левел, той 11-ти, за какво говорим? Да, не си бие на фан. И Кен е тука. Кен е тука. Сега си наръчкай, аз няма какво да направя. Аз не го ръшкам, бате, той ръшка мен! Ама стой под ко... Ма какво да си да подкова, бате? Стънат съм! Вземи го бързо! Поко е всичко изчислено. Everyone's got a weakness. That's my job. Може ми трябваше SWSMW, да не трябваше SWSMW. Кейн Игнар идва за нас, супер. Аз идвам, но нямам W. Че съм леко тактично да цъкна едно нещо. Така и едно е. Кейн стръгна. А не, тук е. Бабя, това кола ще отказвам от лигата, но не мога бати с тази игра. Защото не е. Ебе, бати, защо? Ама мен не ме интересува, писта ми от танкове, танкове, танкове. Всичко е от мен. Нещо май се пробва да кеснеш. Не, не се пробва да кесна, за да ти помогна да не умреш. Помощ, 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 помощ. Скапане на Окиус, бе, трябва да бъде да бъде. Не, не. Аяк, повръщам кръв. Ванко интна, защото беше до мен.
Ако не бе, какво не обидна? Ами, аз опитах да избягам с инсейн на Кали Механикс. Ами, само ето няма да флашам някой на майнд си за целище. Мамана Фукса се хвана на мен. Знах този ванк, бе. Пак ли да... Ей, само си купили на това ванк, бе. Но споко, аз имам Power Spike. Мога да убия всичко, което не е танк. Само да не е танк, моля ви се! Гнаре, пак на мене! Какво е това, бе? Той къде го пусна това Stridebreaker, между? Гнаре, Mechanics, be like out, attack out, attack out. Аха! Райза идва към вас. Да. Той Райза може да лутне направо в тях. Райз! Райз! Не ме уремембър! Що не халта атакваш и поне на аутилуса? Факу не са тежки ланшотина. Ако имаш ультмейт, бягай. Нямам нищо, нямам нищо. Не, ланшоти. Няма съм. Той топанър го пусна. А, те да. Ланшоти някак. Здравейте, приятели. Здравейте, потребители на YouTube. Аз съм знака проц. Еки от табо. Или пак хубаво. Кали го бър. Кали гаде джоб. Абе, абе! Абе! Ела тука! Убивате! Крис! Не мога, W беше на една секунда. Моля ми, тук. Кажи ми, че го убиваш, нали? Нали? Не. Моля. Да? Аз си кам! Всичко дето не е танк ми е елементарно. Ама всичко дето просто може да ти изтанки живота, докато състейнва. Това не е забавно. Топ. Защо ми ще бакне? Да правя ли дрейка, ама тук е Кен е тук, да знаете. Не може да обем Кен това. Кен не ти е заплаха. Ако имаш айти, ако можеш да смайтнеш, правим го. Кен е 0-3, ама защото е Кен, просто ще ви убие, защото... Ко стана Кен жена? Той нищо не прави. Аре, влез ме. Аре, Сана, къде ще идеш? Ето в момента тяхното кери ще бъде Гнара. То гледай го. Не бе, братле. Виж го, той просто ще скучи, ще избяга. Е, затова мраза тоя герой. Защото е супер мобилен, докато след това би е супер мобилен. Ооо, тази гифти! Как ги смърфи! Ето виж го, бате! Скок след скок! Мале къв е пере. Давай, Марио, бъди готин с нашата кирин. Колко съм готин съм? Мале, Марио, ужасно си готин. О, ел! Това са сега всички, дето гледат стрима, ще хейтват Йонето. Йонето е токсик, не обича танкове. Всички... Не, сега всички хора, дето на Марио Пига сама се трите Кристиан. Целият един човек, не мога да повярвам. О май гад, what was that? Сега всички ще гледат как всъщност Алекс не може да играе. Не. Цял свят ще убили. There are over 300 pressure points on a human body. Не, на мен проблем е мразя танкове. Защото това не стига, че не яде деймидж. Супер първо е! На бот си имаме един танк, дек ме дърпва и ме стъмва и после пак ме стъмва и после пак ме стъмва. Райза е при вас, Райза е при вас, идвам. И... Ми добре, аз си клирвам Митмин и идвам към вас. Давай, Магио, бъди готин. О, е, ще бъде готин. Ва, няма да го бие! Браво! Чакайте, не се бити, дръпни се назад. Око момент пит имаш, бе! Не ми кажи, че има лард някакъв. Не. Депресия. Виж го, бе! Колко момент пит има това нещо, бе! Колко това? Колко момент пит има, бе! Чакай, Марио, как прешна, не? Ами, смърфенски работи, ти не ги разбираш. Ти беше отдолу и затова не лег да не бих умира. Смърфенски работи, ти не ги разбираш. Как има толкова момент спи? Той просто ме догони. Той просто... Гнар, трябва да го направим на топ. Смърфчик. Ако не е смърфчик, просто е бърз. Марио, предлагам ти да останем Гнар малко да живее, за да си направи някакво баунти и тогава да отиш и да ги биш бъс. Леле. Са тя някакво. А да, ма на топ и ще вземе да на кулата. Да, той ще я путне.
бутен. Той ще бутен хип. Не. А рано ние да бутнем хипта на бота стена. Е, разбира се. Чикик. Аз не мога да спрабате. А, може да изчакаш 10 голд. А, супер бе. Ау! А, файна майна. Добре, че се разбавя. Лек сърпрайз ви направиха. Сплат малко. А, така си 6. Не, след това клаш просто се отказвам от лига. Значи трябва да намерим топ. То няма да е трудно, братле. То всеки е по-добър от мен, защото на тази игра он се хвам тежки топ. Споко, Ванче, няма ти е много трудно. Не, ще ми бъде доста сложно. They can't stop me. I'm a big trap. Да, защото никой не е. Ето, баланс. Баланс, бате, гнар! Споко е чи. Опа, смърфински раут. Кейн отдолу. Всяко то успее да ме... Той успява да ме надгони! Невъзможно! Не. Той успява... Мале, бате, Лисин, що не ме шилдна, бе? Карате шилдна с W-то, да, не забравих. Той успява да ме надгони! Как можа да ме надгони, мъняка? А? Как? Казах ти! Казах ти, Файкнар! Какво е това? А? Разбираш ли ме? Разбираш, бе? Не, ти... Аз флашнах, аз утнах два пъти. И аз, братле! И си пуснах това... Как ска? И прескочих стена с стои и... Знам, бате, знам! Аз лендах си това. Аз за това мразя да игра топ, братле! Защото на топ са най-щупени герои. Той просто си излиза... Той си излиза от формата и става Need for Speed. Той даже и във формата е Need for Speed, споко, знате. Найс! Накити чемпион, без скалят фото, да не се обижам, ако леко не знае как се играе Йона. О-о. What the fuck, man! Ой, е, тежки ваншоти идват. Е, разбира се. Чакат си... Топлин. Ох, много ми се иска да влеза. А, добре. Айми. Доджер, моджер. Нещо в линк, че ли виждам? Не, добре. Ето е пак е на фул, защото ред бъв. Гнар! Ай, бате, Калян е на... Аз... Ванка, нали имаш някакъв приятел, дед само топ играе, бе, бате? Един Дариус. А, Black Nick 12. Бате, вики си... А, брат, Дрейка. Значи... Аз съвсем някакво нещо, което ми помага да убия Гнара, ама... Смисъл, едно такова... Нарича се мозък. Не, имам това. Тимоник Имбрейса няма ти помогне изобщо. Ти пак се едно само някакво. Е. Дейка, че е убил. Гело, успокой се. Виж го, бе. Виж го тос, мастер. Гнар, Капан 1-3. I got a pack full of troubles and nothing but time. Лека нож, деца. Бате, защо да! Марио! Успокой се, смърф. Смърф. Марио, трипъл, калдера, пента. Чай да избягам от тия паляци тогава. Емо, моля те, обясни ми защо го ритна. Аз къде знам, че си използваш шута, бе, човек. Те ме желаят. Колко орда имат, by the way? Бакни, те не знаят. Вижте колко орда имат. Не, бакни, бате. Сега ще вият заради миньонките. О, мъка, умрете му. Yes! Добре. Yes! А той идваше ли?
Той ще ще ме усили с W. Той ще ще го усили с W. Ох. Кво имат? Имат ли хилинг? Не. Така. О, имат Magic Resist обаче, затова купуваме готиния Blighting Jill. Ох, топ нарвате. Ах, то сгада. Ох, този смотан бате, на репорт нашия топ лейнер биле. Legitimately. Троен спит. Споко. Бате, изуша ми е спокойно, защото знам колко тежко тровам и знам, че съм просто heavyweight. Не, споко. Така като го казваш, ще сгадиш гадно. Е, то не е ли така? Не е ли така, бате, извини. Нищо, важното е да е трън. Не, братле, свикнах да играя твърде много AD carry и съм забрал как да играя топ лейн. Айде, ларнем това. Бум. Убием ли гнар всички самоци? Кат сега от кара, бъде. Моги, моги перма утна, братле, обаче не покрешам. А, сега кой е в това, браст? Мема движен тук. Кейм веднъж ще спай да го бях. Ако е тясно, Алекс може да гилт на всички. Не, ако е тясно, могат не само да гилт на всички, как мога и да си. Ако съм жив, естествено! Може ли да ти... Ультимейтвам го, колкото да бе някакъв номер на нея. Моля ви, оставете ме на мира. Аз съм слоу, на другите са супер бързи. Ей, мув спид, мув спид, мув спид, мув спид. Тука... Аз или съм ротнат, или съм стънат. Да, брат, кажи ми го на мене. Или, или просто... Не виж, аз слушай, аз на това му скачам, той просто фърчи през мапа със ситва тая пътя. Ммм, да, новата мета билек, майната му на деймиджа, момент спи да мога да бягаш като циганка. Не, бате, те знаят две копчета. Просто са пермаста. Ми са сточи. Райс е тук за Булбофа, да знаете. Кой? Райс. Добре. Перфект. They can't stop me. I mean, they can try. Тия мога ги убиваме, ама. Ти си за Depression Woods. Пермастан! Пермастан! Не ми сори. Сори, над сори. Е, не случайно Гело го мива. Добре? А, той е тук. А, сега ще ми най-подказа. Гал, някой да е бил по-попа. Ти си играта, Раят! А, така, така. Хорети под кола, точно. Ай, сега ще го убия. Вау. Няма какво да... Има начин хубава раут. Никакъв шанс. Защо гоним тия маняци? Те просто ще изфърчат. Кейн през стената, другия с фейзръш. То от думите обаче. Гляши. О, не гина аркада. О, аз съм мъртъв. Факта, че си му на екрана, значи, че си мъртъв. Но ясно. So you have chosen dead, братите, делитва. Да. Да, Кейн, той видяхме колко е умен, той си фейл на... А, Кейн, мега слабе, щом аз мога да го бия едно в едно, значи е мега слабе. Да, моля, кажете не на перма стъна и да на по-малкото танкове, бате! В България. Кво е това, бе? Чекал, беше ми приятно. Сайонара. Не, просто съм умно дете и когато Кейна влезе в мене, се отдалечих колкото съм опочи. С A и се върна. Quick thinking, би лайк. Леле, мале, дали ход за парон? Даре, бе. Или кинг в някой кост. Леле, дали може да го кантеснем това барон? Айде, ма. Леле, дали просто спамят някакви копчета, защото... Леле, къде ли ми отиде хилта? Марио, айде правим двамата барон. Стравей! Я губи. Дай си... Прежно, прежно. О, е.
А, Рагнара, я загнара, я губон. Я губон, чека не пул. Да, ако мога да мърдам, разбира се. Аре бе, потки! Чакай, чакай, поправи же, поправи же! Поправя си фона. Да, не синдром, я се успокой. Я се бит. Абате, но не очаквах да ми не бъде толкова дамидж. Това значи не очаква да ми не бъде толкова дамидж. Ей, под кула! 5 в 1 под кула, някакво! Ей са! Оу, ей! Турня, а, окей. Споко е, споко е. Ему се 20 секунди за 5 снайди. Айч! Айч! Чай, я да бе! Учет на тези видео. То се е видял, че ще. Аз вече... Не, смисъл, акшвали... То се е видял, че ще имам тега рана галесно. Не, акшвали, просто... аз съм тъп и не се усетих, че аз не им давам голд. Аз не им давам голд, споко. Аз вече си му ни дадах някакъде 25 голд. Не, чак пък 25 даваш минимум сколд. Абе, струваш 4 фарм, така че... Точно 4 файлс. Или един кенън. Не, един кенън просто. Ама ти си популизъм от кенън, можеш да използваш абилитиста, докато кенън не може да прави такива свърхсекретни неща. Само не и този джим мейн, само не и този джим мейн. Но само не този гнар мейн. Интересно, той не ме е лутна. Интересно, къде от това? А, че ги прави да рад. А, това как мислих, че кали, че енгейджни с мене, не върма. Не, знаеш кога ще стане? О, не, кен, един кен, лут в кулата и ще си лягам. Ти лут, лягам, ман. Лека, ноден. Как си толкова сбърз, бе? Той лети скоростта на светлината, бе. Той е от умните, знаеш ли тази работа? Луите, луите, тя бе. Сашко! Искам кил тази игра, yes! Мале, за кил, бе! Мега вода! Някакво да стане. Топ кери! Honor, топ. То сега, какво ще го правя? Дискус. Ох, ние сме мега жалките просто за сърене, не? След като загубим тази. Да, actually, да, просто не ми се игра топ. Обвинявам, обвинявам банката, защото ме поставя топ. Не, ти не си ми казал, че играеш топ. Да, така я питах, не може да игра нещо. Дали искаш играеш топ или ще се сменяте? Да. И после му казах, чакай да играе ли топ, и той каза, а не, аз ще играе юн. Да, бате, защото иначе тяха са ползвали нещата. Обвинявай себе си, си 2-14 не аз. Добре, ако обвинявам себе си, доволен ли си? Да, сега може да... Бате, ако не разбра, го казах на базик. Ще обвинявам. Бате, Ванка, перфектно знам, че съм слаб и за нищо не ставам, спокойно. Не, си кракнат. Да, Марио, няма нужда да ме иронизираш още повече, бате. Мерси. Не, не, смисъл, не те иронизирам. Просто... И аз го мразя това маняк. Не, бате, няма нужда да ми синтипази... син... А, симпатия. Симпатизираш, брат. Да. Не мога да говоря. Да, защо не се рендера? На толкова много ще играе тази игра. Не, защото аз буквално исках би супер много само да избягам от него, но той защото е гнар и е много бърз и е малко чорче и ма догони. Гнар е малко овче. От тук до тук ма догони за по-малко 5 секунди. Да не правят барон? После прескочи се на... Йо! Те вече са го направили, аз. Джанглера им ще да умре от барон между другото. Джанглера им да се съм убие. Поне я заеме дракон. Елата за дракон. Айти. Без бакон. Айти. Айти. Май да не фармим за офи. Това е за соло. Фончо, дай бъде. Не, само не този акалимен. Не, не, не. Той хитва с шкет. Разбира се. Назад. Е, няма да им дадем соло, момчета. Ако вземе соло е уинабъл. Назад. Соло е уинабъл. Акшели, паквайте. Шкулата ни умира. О, не. Тя умря. Лека, нощ кула. Добра ръпува. Стига ми толкова е League of Legends. И на мене, бат. За може би за цяла живота. Това изречение от сега нататък живот, само върви нагоре. Влизаш в колеж, намираш си приятел, кажените се. Маля. Щастливо се мисли. Изведнъж детето ми игра на Лига в Лежен. Изведнъж се събуждаш. И също това го лъжа и ставаш и замотен. И се играш на Лига в Лежен. Ставаш и депресивно, отваряш Лига.
И за пореден път плащаш 50 лева за да скупиш скин на герой, дет не играеш. Отваряш си Twitter, гледаш No Space Wolf event и викаш с въздичка се отваряш портфейла. О, пак ще трябва да бързо тази мобна игра. Добре. Да. Кейн Паги. Смешно. Майко! Ужас! Ужасно! Може последните да се предал, за да не сме такъв провал. Добре, ако сега се борим за 8 място, така ли? Е, борим се. За 7! За 7! О, да. Не, моля ви се, не мога повече, махите го, е. Или поне да... Поне се има да отида някаква друга линия, моля ви се. Айде да изчакаме да видим дали... Един от тях е Айрон, моля ви, трябва да го спишем това. Не, бате, не, не, бате, не. Бате ми каза, че не съм с Айрон, лайк. Не искам си излагам повече. Един от тях е Айрон. Не искам си излагам повече, моля ти. Имат Айрон едно! Якво... Бате, не мога! Не мога, бате, аз ще кликна. Алекс, Алекс 2.14 е код in 4K, отиваш в филтър. This is going in my cringe compilation. Не, бате, не! Не, ще го... Чук е онлайн, защо ни мрази? Защо ни мрази? Той ни мрази. Защо ни кери? Не го ли е срам? Няма да мога те онлайн. Не го ли е срам? Моля ви, сумчета, дайте сарендърмен. Увлявам. FF15. Ако ти чакам първо да видим дали ти еш сарендърмен. Да, е виж сега, Big Brain Moves. Добре, ако те не сарендър, да ти е да сарендърнем. Кой ще кажете? Ами аз съм съгласен. Не ми си гре по-чу лига. Добре, сте ли да ви развеселя с опания? Чакайте, искам legit, чай. Легит, искам да се извиня, защото го преебавам. Не съм играл топ, няма оправдания, слаб съм, окей? Okay, да, искате okay. Ли да ви развеселя с опани? Как? И така имам 400 толкова. Кол? Охо! Опани! Опани! Много ги цъкаш. Let's go! Айч! Айде! О, е, е! Чешко да подсказвам, мучета подсказвам. Я виж кой пак си хабил пари за лига, така да е. Мчета, предсказвам, бате, тука ще е оня чогат скина върпле. Или ще бъде гнар скина, едно от двете. Или няма да бъде нищо. Опа. О, добре си, добре си. Ти стана мин въпросителна. Не, бате. Какво? Марио, Марио, Марио. На мен тия скина няма спал, дори да искам. Ти трябва да е цел. Не, но да пак, на мен ни гнява. Какво е това? Какво е това, Марио? Какво е това? Лига вика, наистина те съжалявам, ето ти тези скинове. Какво се пише, Марио? Лига на... Трито в момента плачат, като ми гледат Маш Хисторит. Просто опитвам се да играя на Клаш. Марио, ме ме разъртили, не знам успехите. Някакво... Марио, това е заради мене, братне. Заради мене ги имаш ти скинове. Рито само вижда това. И вика, не, дай му всичките легендарни скинове, дай му всичките легендарни скинове. Ти ще го откажем, момчето, от играта. Бързо. Трябва го задържим някакси. Дай му всичките леки. Дай му ультимейтиновете. Точка. Дай му на Катерина, Virgin Катерина. Момчето, това е като update, oh shit, go back. Леле, мале. Ама ще трябва да съпим 20 века, за да взема всичките скинове. Марио, само гледай ден сега ще дадете мен. Или ми дай акаунт си, ако ще дадете мен. Виж го 4000 ADC скина и някакво супер нови или Legacy. Значи как? Ай тази зло. Добре, значи, чай. Момчета, моля ви се. Събираме за Гуен някак. Не, чакай. Играйте още с мене, съжалявам, че съм слаб. Просто съм такъв. Моля. Не, дай да играем още. Да ми се падат още легендарни скинове. Абе, братле, я купувай още орбове. Имаш арпито. Аре, купувай. Не. Имаш арпито, батко. Точно това. Купуваме. Айде. Купуваме. Айде, аре, направо ultimate skin ти дай са. Апа, нещо ми скликна, нещо се затвори. Орбове. Чакай да разгледаме тук, Project Katarina. Марио, бъди като Галю и Рерони, Project Vayne с Тристаната и накрая се слуша. Или няма що? Ако добавиш изред някакво... Бато, ти не купувай орбове! Отивай, купувай орбове или граб багове. Отивай. Не, не купувай. Акши, замисли такова, замисли за 750 онова, де ти дава бате 3 скина. Има шанс за граб баг. Акша ли? Аре не. Айде да. Аре не. Аре не.
Аре, да. Да използвам тези манита много, много, много хубаво, като си ги запазя за следващия пас. Айде! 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 И когато дойде следващия пас, някакво... Да, да мога да покажеш само 5 лева. Не, някакво следващия пас и за... Пак трябваха бя пари за League of Legends. Аз разбира се веднага. Аз няма да гледам. На стрим, айде. Затварям си очите. Чакай само да ти скриншот, а така не, да си затвори очите. Бате, обещавам, няма го правя нищо. Е, разбира се, мога да си добре. При мен трябва някой да ти пратят SMS на телефон, след това напише една парола, дето само ти я знаеш и не е глупостите. При мен не е. Да, да цялата информация на картата някъде да изтегли. Аз нямам таки екстри. Ей, Марио, сал. Слабо за теб. Да. Добре, момчета, моля ми простите за това, което ще истина много съжалявам, ба. Okay. Че го усрах. О, клаш беше за загаравка за утре. Да, да, чи даже настрия, така да. Да, верно. Чай, аз забрех. Добре, утре. Моля ви, не ме пускайте топ утре. Умолявам ви се. Добре, аре, Джук, ще бъде топ, ти ще бъдеш джангъл. Пазим те на всяка цена от топ лейн, обещаваме. Аре, ще съм джангъл, кейн, бате. Фончо. Да. Искаш ли ти да си топ тайга? А, моля. Не си. Не, те са Тим Соломит. О, не, това. Та тук кринч, мале, те колко за кринч, кринч игра да ти е фалмит. Та, занимава ли ни се още да играем? О, не ви. Искаш ли да играя топ, топ тимо. Еми, Аран ще подсъкам, пък ще видя какво ще. Добре. Не бе, моля ви се, не ми се играе. Моля ви се, не ми се. Една нормалка на лига, не ти да се играе. Не ми се играе, бате, моля ти се, просто е. Айди на мен, не ми се играе. Вижте рамбо, вижте рамбо. Ма на нас не ти си игра и на маги не му си игра, ефе. Да, айде, махай го той, ей. Айде, махай го той, ей. Нека за раз, правим го за ми ти има. Правим го за ми ти има, на тях да има е по-готино. Да, да си покажем какви опаковки от дъвки имаме и да си ходим. Айде, аре, ефефета. Аз какво мога, бе. А, what the fuck, така ли са ефефка, бе? Така, така. Попаде, еха. Еле, ами, не плаша от повярвам. Но е го готини орк ни даде как. Ultimate skin отвътре ходи. Мале, аз даже да, бот! Мале! Мале, 3 win, XP boost, OMG и Sentinel. Е, ами всъщност аз печелих 2 legendary skin, така че съм доволен. Какво е това, бе? Защо е гата, бе, гръста? Защо е гата, бе, гръста, бе, момчета? Свършихме с клаша, да, свършихме. Не бе, не, аз не за това бе, бате! Играта бе покълна! Ко ти стана, бе? Играта се подвига с мене! Що? Даде ми една икон, където не трябваше да ми даде! Каква? Даде ми иконка, брате, да скапа ни очогат! Окей. Сериозно? Ме ми се падна так... парон. А, не, не, на, не на чогата, пардон, добре. Окей. Okay. Ай. Ай, ка. Добре, ай, утре го правим. Моли само не съм бот. А, топ, моля. Добре. Ами, опрете се с другите линии, аз съм АЦ. Аз утре не знам дали ще цъкам. Сколко Джо ще цъка е утре? Тоест ти беше за... просто... просто за днес. Така де. Да, окей, окей. Добре, аре. Момчета, чакайте, обвиняваме Фочо. Точно така. Що не играеш като Джука? А? Искаш сега да забравя? Що ни кейш, а? Смърт? Някак. Но сап, Фончо. Фончо лев да чата. Цено, дове, тука Сашто е слаб и си го знае. Айде. Кога сега може? Свободен ли сме от лига за днес? Свободен си. Може да напуснеш събрание. Ай, Магио, ти цъкши нещо на PlayStation, але? Fortnite батория. Не, бе, сериозно, цъкши нещо на PlayStation? Имам някакви там игри. Имам Watch Dogs 2, имам Shadow of the Spider. Имам... Имаш Raid Shadow Legends. Ах, ма разбира се. Кой не... Има за PlayStation, бе. Кой не би имал тази игра, просто. Ужас. Той има за всичко, бе, бата има и за комп. Сигурно има и за часовника. Ага, имаш и... Чай, аз имам ли такът приятел в PlayStation? Ох, не. Искаш ли да цъкаме нещо? Какво?
Де я знам, който кажеш? Ако иска може Fortnite Battle Royale. Не, чулта се! Алекс, предавай на демоните! Отказа се от лига! Джой в Fortnite! Добре, чакам те в Fortnite Battle Royale и сега е лончвам, бам бам! Не, съвсем сел за цъкавица нещо. Brain cells has left the chat. Идвай Fortnite Battle Royale. Чакай, имаш ли... Чай, брат, имаш ли PS Plus? Имаш ли PS Plus? Не, не съм толкова богат. Имах. Имаш ли? Да, имах. Имах. Е, искаш ли ти пусна SharePlay на една игра? Да цъкаме двамата. A Way Out се казва. А, лад, аз съм превъртил, имаше. Беше безплатно, много як. Играйте. Аз съм е цъкал с двама приятели и съм е... Право на вас. Искаш ли? Не. Отивам сега да си продавам душата на Fortnite, бахмурия. Кляме сега, виж так ще Fortnite. А, ами аз като цяло и без това ще да хава Fortnite, бахмурия, след това така че... Не, бе, Магио, мокни Ванко, какво? Съвсем сериозно те пита, бачи ще цъкши Fortnite. Да, в момента, влизам. Добре, искаш ли я... Ай, аз ще пресидам за дуло. Да ти кирай! Не ме изоставите! Айде! Айде да правиме! Ванко, присъедини се към нас! Няма да се гледа на по-дак, аз си стигля! Не, ладки, ле, дълга ти да игичка! Да, е, разбира се! А, гледа много се грузен! Поредния емолт, поредния креативен емолт от тях просто, не мога да говорим. Да, бате, в момента има животни! Мога да фалиш пиле за газа и да летиш! Да фърчим, фърчим. Фърчим. В Fortnite вече може... Ай, Марио, къв ти е ника във Fortnite Battle Royale? Е, какъв друг освен STA, що ме чета Марио? Оу, шиит! Фърчим, фърчим. Фърчил, фърчил, фърчил. By the way, ти правил ли си Victory Royale този сезон? Е, аз съм направил към 15 вече. Е, адка, адка, да не игра с някаква нупка, бате. Пишеш Камил Самира, пай, бе, свърши кое ще. Чай, бате, да не цъкам всякаква нупка да се излагам тука. А, ти имаш и стеглена на това. Давай, давай, ще играеш. Давай, що? Добре, чай, ти прати приятел от PS Plus. А, PS... Май. Забрахме то. Кажи го, е. Абе, кажи си, как се казваш в това? В Fortnite ли? Не, PlayStation. Е, така се казвам в... Това ми е ника във Форт. А, чай сега ще ти кажа как съм нормалния. Това как се чете? Гахти. Гахти, бе. Интересно. Чай малко да си видя юзернейма. Главно гахти. Гахти. Той се кръсил. Добре. Чай малко. Е, колко сложно има имаш? Как ти лент? А така съм бате в това. А така Мария... съм... Мария... Да, Мария... Майкл, да. Чакмакова. Чак... Да, Чакмакова. Истинството ти ме е Мария, така ли? Точно така съм жена. Да, ти съм... Аз тайно бях игър, а това е войс мод. Така ли? Я, махай го. Е, не мога, нещо бъгне. А, нещо бъгне. Чакай, може обясниш какво видях на камерата? Червило. Добре. Добре, муци. Добре, муци. Вой, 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 баго, якия скин. Мали! Мале, купувай Fortnite Battle Royale, купувай всички скинове веднага. Айде, айде на V-Bucks-а. Мама ми купи Fortnite. Ай, Марио, ти оджи ли си, бе, а? Е, ма разбири си. Ти оджи! Не си оджи! Виж ми стрима, виж ми стрима. Я стримвай, бе, Марио. Е, виж ми стрима. Чай, аз да тядна като френд. Френдус, чакай. Оу, шит, аксепт. Ех, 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 гледаш ли стрима? Марио, я, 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 дай да бе. Ех, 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 Марио, и аз това го имам, нече. Аз YouTube, бе! Ехе! Колко си оджи, бе, а? Дай да видя колко си оджи. Можех да имам и Wave Emote, ама не ми стигнаха два тяга. Аз го имам, ха.
Не стигнаха 2 тиара. Имате ли оранжевото правосъдие? А, нупки? Имате ли оранжево правосъдие, батки? Тя ли го е? А, бате, че, не взема Fortnite, на мен пиши, че си офлайн от една секунда. Моля. What the fuck, защо се сложил така? Защо такъв ти е PlayStation на врагата? На някакъв устарял усмихнат с мустак, what the fuck, man? Моля. С какво говориш? What the fuck? Еми да, е се, че ти Марио, бате, иконката ти е на някакъв стардър так, what the fuck, man? Чакай малко. Марио, виж се чата в YouTube. Какво са ти писали, бате? Нека да погледнем. А пък мера ми е от яслата, еха. Аз си рестартвам Fortnite, а? Що? Welcome back to Fortnite, but Имам най-готин скин на Rumble Cars Super Galaxy Legendary. От преди 7 години. Еха, толкова си готин. Момчета, кой е най-OG скина ви? Моят скин е на Шако от 2007 година, въпреки че не си. Не бе, не бе, на Fortnite. Renegade Trader, йо бе. Oh my god, Renegade Trader, Renegade Trader. Чакай малко. Ето този. Я. Марио, я стримни в Дискорд, Марио, Марио. Айде, айде! Айде, айде! Компютъра, мъжила. Let's go. Леле, Марио, спомни си, когато излезе. Мале! Завиларите в Дискорд! Еха. Мале! Байка, мама! Мале! Мале! Е, не си чак такава ботка, не си чак такава чак ботка. Чак и малко очи да им учи. Е, а, и аз бюте едно в едно, бе. И двамата са едно в едно. Айде, бе, влез ми едно в едно, бе. Когато, когато си хабиш парите и живота за лига. Не, не, това, бе. Това, когато си на 8 място от 8. Точно така. На 8 слаби. Леле, мале, 1220 не мога повърна. А, и малко очи ще ви ходи. Я си покажи на якия и молч. Мари, имаш 5000 пара. Идвай! Идвай! Първо! Мишки! Ехе! Ехе! Идвай! Двамата синички ще сме. Гледай бе! Гледай бе! Имажин да не си влево 50. Имеджин да нямаш Маршо! Окей, ви помнятам TikTok там. Аз си имам и сега не фа. Аз си бях. Това най-готия мод, това най-готия мод. Ще бях ти рекламът. Живейте и кроди си, бъде. Сега всички в YouTube, бате, почват да те хейтнат и изведнъж ще подати. Unsubscribe. А, Зани, имаш ли бе? Не, той е много... Чакай, че колега е Fortnite Battle. Божест, Алекс. Чакай, аз съвсем да уредя автомите. A trolling, you're trolling. Играйте на арена или някакво. А ти е моя игра и с нас или нямаше. Нямам 30 гигабайта, които не стигна за пункт. О, шит, той leave the door open е actually готина. Fortnite? Чашкичка! Защо са revamp, нали? Се отнаправи са цял нов дизайн на PlayStation app. Дули! Така, нека да добавим сега нашето приятелче. Кой ти казва Леле. Ужас, ужас. Маля колко хрена тази игра е толкова безпасна. Толкова безпасна. Не знаеш, че не знаеш как да го бъде. Защото не ми се такова това. Добре, хайде да си гледаме от YouTube с 50 минути секунди дилей. А, кацаме на... Ало, чакай, фак. Кацаме тук, какво ще кажеш? Чакай малко. Къде? А, виж къде съм Марио. Окей, окей. Кой е бе? Леле, Марио на 1080p. 60fps. Ихи, ихи, мисля ти я яките на спрайк. Флекс, флекс. 144 Hz.
Чай си пусна звука на телевизора, бе. Request receive. Няма как да игра без звук на Fortnite Battle Royale. Можеш. Да играеш. Можеш, legit не можеш. Пратих. Accept. Legit има един Fortnite player, We are now friends. Oh yeah, приятели. Achievement unlocked, приятелство. Мачки. Това нещо не се взима в лига. Да, защото нямаш приятели в лига в лига. Ей. Буквално Рито ти каза, че нямаш приятели. Аха, имаджин да нямаш приятели. Марио се буди страза. Аха, имаджин майк ти да го. Кво? А, нищо. Ни ти си механик с тези чемпове, не мога. В бате, тука има някой в хотела ми. Тука има някой. Аз съм шотгън и шотрум, може да не ме? Марио ти си шотгън, така да не ме. Шотгън онли чалендж някак. О, не, има лошичко. Ааа, доктах тебе! Дупка! Дупка! Аз съм терорист и мят. Осъзнаеш, че ти терориста го метна това в мене. Да, защото мисля, че няма да се справиш, ама явно съм го оценил. Добре, че са... Добре, че тая игра изключва Friendly Fire, че не си. Чакай, Марио, къде ти си? Какво? Какво правят тия 5000 бара? Може да купуваш глупости и оръжие от това. Нали, аз намерих якия шотган. Кой е, мек? Този бот, не мога да повярвам. Ако сте оръжа, за първ път ги виждам, какво е това? Вече има и крафтинг система, by the way. Спокот, вече има и крафтинг система. Да. Вече мога да караш тир, вече мога да караш тир, by the way. Welcome back to Fortnite Battle Royale. Леле, евро трък с мото. Чакай, дай ми да взема хитшот и зачакаш. Опа, ковакс просто, не мога да повярвам. Убили някой, убили някой. Да. Мали, флекс. Айде бием кули. Аре сега да бъде. Марио, какви сте ботки, те стоят там в кър. Ами разбираш, игра с левел 16. Ааа, what the fuck, man. Това хейт към САЩ-то ли трябваше да бъде? Да, пърно. Само приятелство. Ако ми дропва нещо... Алахбар! Алахбар! Мините. Ааа, попали къщата. А между това си имам една приятелка, отивам за вие с нея си. Какво? Ние сме приятели с приоритети, Саш, виж. Ванко, който гледа стрима, ще види. Не, аз ги дам. Сега ще ти красна нещо тая твоята приятелка. Да. Чакай. О, what the fuck, ти си пигнал щичета. Ма, али е жив и здрав. Оу. Живи, драни. Шит, някой при мен. Чао. Ааа, шит. Не, не, не. Не, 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 карам кола, аз съм шофьор! Мале, Марио, но ти готи. Някакъв като цяло ма гонише. И просто ма пида краса. GTA 2.0 убиваш хора и взимаш колата и бягаш. Този ковакс просто не мога повярвам. Чай, че в момента така се хилвам, бате, че ма фанаха много и така. Не, Марио, стига, бе. Мови за през тъпата бариера. Чай си направя, чай си крафтна Assault Rifle. Марио, стига си ги смъртвили те, а така играеш с Мърфиш. Майко, майко, какъв това Марио, Литъл Пиджон. Споко е Марио, мисли едно. Чакай, лабе, лабе, искам и аз да се кача, Марио, аз съм ти фен! Аз съм ти фен! Аз съм най-гриб! Той има готиня шотган. Аз съм стъкнат. Е? За тебе, за тебе! Наливам го за 28 хитът! Аз съм доджер моджер, просто си художна. Че малко сега, къде ти е бе? Мале, Марио, много ги цъкаш, ма и той е някакъв оджер. Опа! 130 го, а? Знаеш ти джипси кила! Аз щях да видя къде е с моят приятел, ама няма, не. Добре. Алекс, сега се тръгна на всички игра. What the fuck, бе? Този Алекс, бе. Ех, този Алекс, къде е? Ааа, да! Докато си фиксвах инвентара ли, бе? Аз съм ковак, бе. Не бе, чакай, чай, че аз си крафтвах пища. Дай, Марио, дай, Марио. Марио, Марио, цига е, само не и 50 кг в една игра. Ляле. Някой така не за приятеля. Марио, legit victory royale, hard stuck.
Помогнете на това дете на номер. Още не хора, нещо другото. Айде изкарам един Виктор Роял. Хора ли? Още. Колко лошки е? Аз дали ще мога да взема 6 части на стиле? Имаш ли части? Имам, да. Какви части е? Гнех с хакерите. Е, таки е. Омерси, перфектно. Сащо шерва. Аз съм добър. Айде сега за наградка, ще дам мини. Ако имаш кокали, ще ми е супер, нали? Нямам. Айде да ходим да гиним кокале, айде. Аз повърсам кър. Къпуваш ти. Ихи! О, хора, безплатни кокали! Бааа, бия! Марио, защото спиш коли? Аз за ти дадам пия. Само някакви рандоми. Да, знаете, яки песни от Fortnite. Някъде не умря от траптора. Не ми кажеш, че умря от траптора. Кой, аз ли? Не, тук има някакъв нокнат бот. Мотка! А, аз трябва потроша няколко коли, by the way. Ева и с турмозита. Не, само ме килва. Той е лакван фен. Той вече на кой стрима ли няма скин? Хедшот онли, братче, няма как. Кой има цели баг, бе? Кой има цели? Леле, Марио, много сточен! Не мисваш! Мале, Марио, много сточен! Е, хедшот онли някак. Още хора! О, мага! А, сега ще гринди части за коле. Чакай малко за хем. А, това сега ще много лошо. Аз си мислих, че това е отдолу. Бога, Марио, е само кракаш 50 на екстата и той няма направо на екстата. Е, лад, нокнаха. Е, стига, е. Алекс, веднага отиви да спасиш кирите. What the fuck, man? Къде сте нокнали? Аз си мислих, че той е много под мен, явно не. Иначе щях да му едитна и да го направя 200 глава, няма как. А още ли е толкова щупена, има сеста на контролера? Не, нарушнаха го. Е. Колко тъжно. Веднъж играх и то само не се мърдаше курса. Горе, горе, давай. Си си сяк виждам. Ай, там е, да. А. О, шит, нищо не си видял. Шипвай всичко просто. Фак! Давай, върни си. Вярвам в теб. Ти си сяк виждам, можеш. Чай да ти взема картата, това е приоритет. А, ти го убий, пък тогава ми вземи картата. Ако го взема. Давай, горе, горе. Ах, ботка, ботка. Е, ботка, дема. Нищо не си видял. Това е ботка. Мале, Алекс го нямам спро, бе. Чакай, това е моят приятел, бе, бате, бе. Ретълното лоби. Това пич, what the fuck, man? Верно. Не, бе, то щяхме да играем с един приятел. И той ме убие, де ба, виж. Тво приятел да му кажеш, че е траш, защото нямам аудио и затова не го чух. Ай, пускай още една. И книго това, Green Dragon. Не, няма какво. Няма какво го викам, ай, пускай. Ки книго? А, what the fuck, той в партито ли? Да. Това беше приятел, Калян, защото се беше хил след кайф в League of Legends. Добре, излез от това, излез от играта. Що? Защото пише, че си в игра. А, what the fuck, man? Аз реших, че ти почна. Аз реших, че сме на дулта, бата. Но само на дулта не сме. What the fuck, man? Добре, ще кихна края, дай се. И ще ще оких. By the way, Mario, sorry за това, просто what the fuck, не знаех нищо. И някакво, помолих те да ме изчакаш, защото искам части и ти просто ги ръщна. Не, аз като цяло убих някакви ботове. Там после чух още един, той има някакъв оцели с лък. И викам, окей, това значи не е бот. И тръгна да билни нагоре, аз построих над него и си мислех, че вече съм боксна, той е две нива под мен и мога да се хилна спокойно. Не, той всъщност ми беше в бокса. Ей! Аз съм някакво. Бързо дай ради! Бързо дай ради, приятелене! Бързо дай ради! А, има да си направиш партито private, за какво говориш? А, that's fact, man. Аз такива неща не знам, бат. И си викам, имам време да се хилна, нали? И сам гледам, стълбата ми изчезва и към, а! Моля? Wait, what? Лека мискалкулацийка. Не бе, аз затова ти казвам, просто той е с мене, не дей да ранофваш, самичък. Ако стоя с теб, какво ще стане? Ало! Често ли, поне ще ни убият двамата. Не могат да убият мен, да избягат с ти, да ми вземеш картата. Точно така. И защо? Плана беше просто, често да ти кажа, плана беше да ръща с една кола, да щупа цялата сграда и да ти взема картата и да се разкарам. KDA.
Бате, единствената игра, на която съм добър е такова Tekken, тъй че моля те. Да. Ця. Окей, окей. Айде, това беше my fault. Не бе, не беше твой фол. Бате, писта ми да съм супер слаб, сори Марио. Мисля, буквално не мога играе една игра на кръст. Ами, ами, no wifi, cypher, pk и бам, ще се научиш за 2 секунди. Кой е лев на разговора? Лев. Ако и ни мрази, Иван, кой се тръгне, той ни мрази. Че ще казвам ми, липсваше ми, дай така да седнем да разцъкаме двамата планове, защото... Не знам, не сме играли наскоро. Сега ще играем Fortnite Battle Royale. Не, ако мога да цъкам всичко, стига и да го имаме и двамата, съм съгласен на всичко. Overwatch, ако имаш. Имам на PlayStation. Искаш ли? Да, не, ма, не ми дава да играя, пише ми, че ми трябва PlayStation Plus. Paladins? Не. Ако искаш, мога да шерпи, едни, едни, едни ми казват, че не ми трябва PlayStation Plus за Overwatch, други ми казват, че трябва. Трябва ти, трябва ти. Вижте, е така, тия, той, оня беше тъп. Защото отиде на тавана, като видя, че няма нито едно оръжие на тавана. Той е идиот. Обаче сега ще не иде. Що, защото сега ще касна по-надолу и сега сега ще има ескач. А това как Марио, ти ли си в моята къща? Предполагам. Ти ли топаш, бе? Да, искаш ли пистолет, поне я ти дам. Опитвам се да намеря този чест. Да, аз тука лутнах. Ти трябва да надолу не дойдеш. Искаш ли пистолет, че? Някой над мен е тропа, ама ти тропаш, брат. Спри да тропаш! А, хора. А, това къде? Е, бот. Ботка ли? Даунът ли е любит? Но даунът, че е също. Ох, изкара ми я къла. Ох. Къде е? Приятеля му... Приятеля му... Или няма приятел? Ако е нокнат има. А, намерих го. Къде е, къде е? Southwest. Southwest, добре. Ти ми трябва да му да го виждаш. Не, аз не го виждам. Е, сега не, то свърши. Окей. Правим SMG ти нормално. Бате, ела, тук има SMG. Чакай малко. Чай, не помня как спингваше в тази игра. Някой до мен имам чувството. Някой струши точно над тебе, Марио. Струши ли? Струши нещо. О, намерих помпа. Как ще? Ти бъфна ли са мейкшиф помпата ли, бе? Да. Ебаг. Ма няма да правя механична помпа, трябва да намеря кока да също. Ихи мините, искаш ли ги ти? Защото... Може да ги взема. Чай, аз да се шил, не ще дам. Да, да ма вземи. Аз ще гъндя караваната за чай. А? Хвърли ги. Хвърли ми. What the fuck, окей. Чакай малко, колко ще са? Добре. Защо е? Така. Не бе, кажи, Още едни малки. Имам един асайнмент, чак само. Проверя. Ми мятам точно в тебе, още не ще я чета от тебе. Да гриндя материале. Не мога да повярвам, че още не съм намерил една помпа. What the fuck? Това съм аз, бе. Да, бе, знам, за какво бягаш, бе? А, отивам при тая. А, оф да беше казал. О, боже. И защо караше тир? Има коли. Трябва ли да убия? Трябва да убия, бе? Да, и ще ми даде скоро. Ами демидж ли?
А, ти си имал МК, я дай. Опа! Опа, даже е мейкшифт, че мога аз да си направя скар, мага, жив и здрав. Да. Тази караванка ви трябва да е достач. Или пак не е. Трябва ти 6 части вече. За да си направиш, за да си оправиш от синьо, нали? Ами, бате, аз тук що събрах 6. А, лама, явиш че. Къде бе? Тук, в средата на улица. Крафт, мали, късъм, модерен. Оп, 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 не, мога да калекна китва вместо вас, господине. Господине, моля ви се. Ще ми направил бандажите. А, не бате, аз имам меткит, пак е. А, ми хубаво. А, зона между другото. О, шит, зона. Имаш ли возило? Дела, имаме тир, I guess. Тир ще се. Не, има Ламборгини. А, тук има зелена кола, тук има зелена кола. Няма много патрони, до. Ще донетиш малко патрони за МК после. Да, ще е само влеза в ей тая кола, дете черната. Що е черната? Бих ще отиспи го. Защото е Ламборгини. Ще лифкаме. Няма да стигне. Давай. Дай, тичай. Тичам. Сега, фърчи. Има и нитро, ама ще гори. Вече Fortnite стана и Need for Speed, бат. Със скрът. Чай да изчупа капака, да стане модерна, оп. Охо, тук може да има кокале, аз виждам. Има. Дробно. Да, тук може да гриндиш кокале, let's go, easy. Ай, ще, да, има и хора също така. О, до нас! Да. Нямам много патрони, до. Добре, най-стой. Чакай, не го убивай. Къде е? Е там. Дома. Къде? Шит, зона! Да, че само този набързо губим. Аз ще убера дроба. Падна, той е на бяла. What the fuck, той има egg launcher. Тия мини шилтки. Той има egg launcher. Умрял зона. Може ли меткит? Ще пием явно двама. Маре да излезме. Чакай, кола? Къде е колата? Не знам. Не успях да намеря достатъчно кокали долу. Ако имаш ракети ми ги дай, имам egg launcher. Между другото, ако мога да изгриндиш достатъчно, такива ще си много як. Какво, кока ли? Да, кока ли. Колко лъй ти трябва да? Аз имам точно 0. Ми тея 4. Ми имам 3 в момента. Па да, ще намерим от някъде един. Ще убиваме някакво животно. Дайте. А имаш ракети долу. Имаш ракети. Да, 6. Дай ги, имам egg launcher. Тест. Добре, да я тръгвам. On the run, we go. Май виждам някой, на някой дроба виждам. Дроба ли? Аз им викам дробове. Добре, виж къде тръгвам, дай тръгваме веднага. Нахо, мамка. Животи, не мога. Трябва да убия тази животи. Това убих, айде тръгай. Това беше бързо някакво. Трябва да убия. То убих, айде тръгай. Е, деба грешната животинка, дали даде кокал? Ама идва и зоната, тръгва се 12. Аааа! Фак!
Да, но имаш някакво возило, мате. Зиплайн. Зиплайн, еди си. Слъши работа. Едва Марио! Нали имаш метки това, ето вземи. Да, Мария, виж къде съм аз. Метнах ти го някъде. Да, да, сега да ходя до това. Не, зарязвам. Зарязвам. Шит, човек при мен! Бягай. Ноктап, ноктап, ноктап! Браво. Имам сводка. Ей, педерас, мари ме! Шит, ма съм на 10! Има още някакъв рандъл. 35. Да, ма съм на 10, бате. На 10 съм, на 10 съм. Ноктап съм аз! Помощ! Маген, помощ, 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 помощ! Маген! Мога, Блум, чакай! Ще и се бия и аз с хвата. Помощ! Ай, ниче! Най-накрая умряха тия маяци. Имат тия маяци, просто ще го взема. Ще да... Чакай, не! Колко са това? Супер. И сега виж сега какво уж си направя. Цак. Ще взема картата и отивам към него. Само и така. Да, мисля, че не е сега перфектния момент. Не. Защо гърмиш такива стрели? Защото импулс. Всеки на мен стрели. Вземи ми, направи ми една услуга. Вземи ми гранейт лаунчера, моля те. Искам просто да имам. Има за какво, има за какво. Например? Дропвай тия метки, това не нужни. Разбира се. Или помпата, или скаране. Знам, искам си... Не, искам си гранейт лаунчера. Не мога да се жалявам. Той е useless. Не забавам. Аз вече успеем да убил на ботката. Поне ще се шим по-малко. Не точно. Мен ме уби един пич. That's fuck, man. Месо. Мисо. Ще ми дадеш някакво оръжие, поне да имам. Разбира се, само да се на зоната. Разбира се. Само да излезе от зоната и да те работа. Моля ви, варели! Чупете се! Добре, чакай, тук има друг метките. Два даже! Да, май да хвоща. Хем, още една зона! Ти докато ти излезеш, идва нова! До тая другата ще стигна за ново време. Само едно баунти, така леко да се взема. Тук няма стъп. Баунти? Това пич ме уби! Така ли, анонимус? Давай! Анонимус 292, това пич ме уби. Найс. Педерас съм от педерас. Ме ще си виж всичките спреди и пази малко за също. То не е ботка. То не е ботка. Няма брат. О мага. Експлозивен лък. Да, my fault. Нищо, това беше клоус. Разделихме се много тъпо. Не очаквах, че... Да, защото нали махнаха снайпери. Това му е бил тиммейт, Някак това да му е бил тиммейт, ако си бил по-анонимно. Ами той го видя и... стреля, или? Айде, сега умри, гледай. Той е много голям, what the fuck? Просто, защото съм седял на едно място. И защото те снайпнал с експлозър. А то как бачкат лъковете, смисъл? Ами, зареждаш, смисъл, ако имаш примерно експлозив бол, някакви глупости, те са специални неща, трябва го заредиш на макс, за да се тригърне ефекта. Иначе не работи. Не бе, говоря, че прием... аксепни, by the way, аксепни. Аз съм аксепнал, но просто не. Такова. Между от Сорги, ако те тролвам. Не. Ми ще горе-долу се справяме добре. Защо не ми такова това обаче? Ready up. Добре. Да. Той е трол. Аз още спектейтвам топич. И той тролва.
някакъв мраз да... Искам да игра PUBG. Защото PUBG няма такъв ентин. Байде, искаш Apex после? Apex трябва да се изтегля. Той я... Той я какъв... Колко мазно обра нещата. Мале! Видя ли го? Видях го. Мале, мале. А, това е грешка. Вижи това, бе. Сори, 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 сори. Грешна сверка. Добре. Между другото, ти подаваш и контакт с някакви неща, ли, приятели. Приятели, by the way. Браве. Поема. Да не съм засегнал някакво място, да ти трябва. Не.